Отблясъкът от излятата стомана се разля по тавана и се плисна по една от стените. Риърдън седеше на бюрото си, осветено от една единствена лампа. Отвъд нейния кръг, тъмнината на кабинета се сливаше с мрака навън. Той се чувстваше, сякаш лъчите от пещите се движеха из празно пространство. Сякаш бюрото беше Сал, увиснал във въздуха, с двама души на него, затворени в уединението си. Дагни седеше пред бюрото му. Беше хвърлила пълтото си и силуетът и се очертаваше срещу него. Слабо, напрегнато тяло в сив костюм, наведено по диагонал на широк футйойл. Само ръката й беше осветена. На ръба на бюрото, отвъд нея, той виждаше бледия контур на лицето й, белотата на блузата й, триъгълника на разтворената яка. «Добре, Ханг», каза тя. «Продължаваме с новия мост от риарданов метал». Това е официалната поръчка от официалния собственик на линията Джон Голд. Той се усмихна, погледна надолу към плановете на моста, пръснати на светлината на бюрото му. Успя ли да прегледаш схемата, която ти изпратихме? Да. Нямаш нужда от коментари или комплименти. Поръчката ги изразява. Много добре. Благодаря. Започвам да лея метала. Не искаш ли да попиташ дали линията Джон Голд е в позиция да дава поръчки? или да функционира, няма нужда. Твоето идване го изразява. Тя се усмихна. Така е. Всичко е готово, Ханк. Дойдох, за да ти го кажа и да обсъдим детайлите за моста лично. Добре, аз съм любопитен. Кои са собствениците на облигациите на линията Джон Голд? Не мисля, че някой от тях е можел да си го позволи. Всички имат разрастващи се предприятия. Всички имат нужда от парите си за собствените си нужди. Но имаха нужда от линията, и не помолиха никого за помощ. Тя извади лист от чантата си. Това е Джон Голд Инкорпорейтед, каза тя, и му го подаде през бюрото. Той знаеше повечето от имената в списъка. Елис Уайт, Уайт Ойл, Колорадо, Тед Нилсън, Нилсън Моторс, Колорадо, Лоренс Хамънд, Хамънд Каре, Колорадо, Андрю Стоктън, Леярни Стоктън, Колорадо. Имаше и неколцина от други щати той забеляза името Кенет Данагър, въглища Данагър, Пенсилвания. Сумите за участието им варираха от суми с 5 до суми с 6 цифри. Той се протегна за писалката си и написа в края на листа: Хенри Риърдън, Риърдън Стил, Пенсилвания. 1 милион долара и бутна листа обратно към нея. Ханк, тихо каза тя, не искам да влизаш в това. Инвестирал си толкова в Риърдъновия метал, че положението е по-лошо за теб, отколкото за когото и да е от нас. Не можеш да си позволиш още един риск. Никога не съм приемал услуги. Студено отговори той. Какво искаш да кажеш? Не искам от хората да поемат по-големи рискове в моите начинания от самия мен. Ако това е хазарт, ще посрещна залога на когото и да е от другите. Не каза ли, че тези коловози са първото ми изложение? Тя наведе глава и каза сериозно. Добре. Благодаря. Между другото, не очаквам да загубя тези пари. Разбирам условията, при които тези облигации могат да се превърнат в акции по мой избор. И за това очаквам да получа огромна печалба, а ти ще ми я изработиш. Тя се засмя. За Бога, Ханк, говорих с толкова много подозрителни глупаци, че почти ме заразиха смисълта, че линията ще е на безнадежна загуба. Благодаря ти, че ми напомни. Да, мисля, че ще изработи огромната ти печалба. Ако не бяха подозрителните глупаци, нямаше да има никакъв риск. Но трябва да ги бием. И ще го направим. Той взе две телеграми от книжата на бюрото си. Останали са още няколко човека. Протегна и телеграмите. Мисля, че би желала да видиш това. В едната пишеше: Възнамерявах да започна след две години, но изявлението на Държавния научен институт ме принуждава да започна веднага. Смятай това за поръчка за изграждането на 12-инчова тръба от Риърданов метал, 600 мили, Колорадо до Канзас Сити. Подробностите следват. Елис Лаят. А в другата се казваше, относно дискусията ни за моята поръчка. Действай. Кен Данагър. Той добави като обяснение. И той не беше готов да действа веднага. Става въпрос за 8000 тона Риърданов метал. Строителен метал. За въгледобивни мини. Те се погледнаха и се усмихнаха. Нямаше нужда от допълнителни коментари. Той погледна надолу, докато тя му подаваше обратно телеграмите. Кожата на ръката й изглеждаше прозрачна на светлината, на ръба на бюрото, ръка на девойка, с дълги тънки пръсти, отпусната за миг, беззащитна. Леярната Стоктън в Колорадо, каза тя, ще завърши тази поръчка за мен, поръчката, която Обединената компания за стрелки и семафори спря. Те ще се свържат с теб за метала. Вече го направиха. Какво направи с строителните бригади? Инженерите на Нили остават най-добрите, тези от които имам нужда. Повечето от старшите майстори също. Няма да е трудно да ги накараме да продължат. Така или иначе, Нили не беше от особена полза. А работниците? Има повече кандидати, отколкото мога да наема. Не мисля, че профсъюзът ще се намеси. Повечето кандидати дават фалшиви имена. Те са членове на профсъюза, но отчаяно се нуждаят от работа. Ще сложа неколци на пазачи по линията, но не очаквам неприятности. А бордът на директорите на брат ти Джим надпреварват се да дават изявления по вестниците, че нямат каквато и да е връзка с линията Джон Голд и колко осъдително начинание е тя. Съгласиха се с всичко, което поисках. Силуетът на раменете й изглеждаше изпънат, с лекота, сякаш се готви за полет. За нея напрежението изглеждаше естествено, не беше признак за безпокойство, а за удоволствие. Напрежението на цялото и тяло, под сивия костюм, едва видим в тъмнината. Еди Уилърс пое поста на действащ вице-президент, каза тя. Ако ти трябва нещо, свържи се с него. До вечера тръгвам за Колорадо. Тази вечер ли? Да. Трябва да наваксаме време. Изгубих една седмица. С собствен самолет ли пътуваш? Да. Ще се върна след около 10 дни. Възнамерявам да идвам в Нью Йорк веднъж или два пъти месечно. Къде ще живееш там? На строежа. В мой собствен вагон. Тоест във вагон на Еди, който взимам назаем. Ще бъдеш ли в безопасност? От какво? Сетне се засмя сепната. Е, Ханк, това е първият път, в който се сещаш, че не съм мъж. Разбира се, че ще съм в безопасност той не гледаше нея, а лист с цифри на бюрото си. Накарах инженерите си да подготвят предварителен анализ на цената на моста, каза той, и приблизителен график на времето, необходимо за построяването. Това исках да обсъдя с теб. Той и протегна листа. Тя се облегна назад да го прочете. Лъч светлина попадна на лицето й. Той видя плътните чувствени устни с остри контури. После тя се облегна назад и той виждаше само намек за формата й, и тъмния контур на сведените и клепачи. Нима не съм, мислеше си той. Нима не съм мислил за това от първия път, когато те видях. Нима съм мислил за друго в продължение на две години. Седеше неподвижно и я гледаше. Чу думите, които никога не си беше позволявал да формулира, думи, които беше чувствал, познавал, но никога не се беше изправил пред тях, беше се надявал да ги унищожи, като не им позволи да бъдат казани, дори в собственото му съзнание. А сега беше толкова внезапно и шокиращо, сякаш и ги казваше. Още първия път, когато те видях. Нищо друго, освен тялото ти, тази твоя уста, начинът, по който очите ти ме гледат, ако. Чрез всяко изречение, което някога съм ти казвал, при всяка наша среща, която си смятала за напълно безопасна, заради важността на всичко, което сме разисквали. Вярваше ми, нали, да призная колко си страхотна, да мисля за теб така, както заслужаваш, като за мъж. Нима не предполагаш, че знам колко много неща съм предал? Единствената светла среща в моя живот, единственият човек, когато съм уважавал, най-добрият бизнесмен, когато познавам, мой съюзник, мой партньор в отчаяната битка, най-низкото от всички желания, като отговор на най-високото, което съм срещал. Знаеш ли какво съм аз? Мислех за това, защото е немислимо, за тази унизителна нужда, която не бива никога да те докосва. Никога не съм искал никого други го, освен теб. Никога не съм знаел какво е да го искаш, докато не те видях за първи път. Мислех си, не, не мога да бъда пречупен от това. От тогава, от две години, без миг почивка. Знаеш ли какво е да го искаш? Искаш ли да чуеш какво си мислех, когато те гледах? когато лежах буден през нощта, когато чувах гласа ти по телефона, когато работех, но не можех да го прогоня. Да те принизя до неща, които дори не можеш да си представиш и да знам, че аз съм този, който го е направил. Да те сведа до тяло, да те науча на животинско удоволствие, да те видя да се нуждаеш от него, да те видя да ме молиш за него, да видя прелесният ти дух, зависим от скверността на нуждата да те гледам такава каквато си, когато се изправяш пред света с чистата си, горда сила, а после да те видя в леглото си, подчинена на всяка долна прищявка, която мога да измисля на всяко действие, което ще направя с единствената цел да наблюдавам обезчестяването ти и на което ще се подчиниш заради неизискуемо усещане. Желаете проклет да съм за това, тя четеше документите облегната назад в тъмнината. Той виждаше отраженията на огъня да докосват косата й, да се придвижват към рамото й, надолу по ръката, до голата кожа над ланта й. Знаеш ли какво си мисля сега в този момент? Сивият ти костюм и разтвореното ти деколте. Изглеждаш толкова млада, толкова строга, толкова самоуверена. Каква щеше да си, ако поваля главата ти назад, ако те съборя на земята в този твой официален костюм, ако повдигне хризата ти, тя погледна нагоре към него. Той заби поглед в документите на бюрото си. След миг каза, цената на моста е по-малка от първоначалните ни преценки. Ще видиш, че здравината на моста позволява евентуалното добавяне на втори коловоз, който, мисля, ще бъде одобрен от тази част от населението на страната след няколко години. Ако разбиеш разхода за период от... Той говореше, а тя гледаше лицето му на светлината на лампата, на фона на черната празнота на кабинета. Лампата беше извън зрителното и поле, и тя се чувстваше така, сякаш лицето му осветяваше документите по бюрото. Лицето му мислеше си и студената, сияйна яснота на гласа му, на ума му, на целенасочеността му. Лицето му беше като думите, сякаш една единствена тема свързваше с невидима линия, непоклатимия, блясък на очите му, изпитите мускули на бузите му, долеко презрителната, насочена надолу, извивка на устата – линията на безмилостен аскетизъм. Денят започна с новини за катастрофа. Товарен влак на Атлантик, Саутърн беше катастрофирал челно с пътнически влак в Ню Мексико, на остър завой в планините и беше пръснал товара си навсякъде по склоновете. Вагоните пренасяха 5000 тона мед, добита от мина в Аризона, към фабриката на Риардън. Риърдън се обади на генералния директор на Атлантик, Саутърн, но отговорът, който получи, беше, за бога, господин Риардън, откъде да знаем? Кой може да знае колко време ще отнеме да се разчистят останките? Един от най-лошите, които сме имали. Не знам, господин Риърдън. Няма други линии никъде в тази секция. Коловозът е разкъсан на разстояние от 400 метра. Имаше свлачище. Аварийният влак не може да премине. Не знам как изобщо ще върнем товарните вагони на релсите, нито пък кога. Не очаквам да е по-рано от две седмици. Три дни. Невъзможно, господин Риардън. Но ние нищо не можем да направим. Със сигурност можете да кажете на клиентите си, че е Божа работа. Опитайте се да ги удържите. Никой не може да ни обвинява при такъв случай. През следващите два часа, с помощта на секретарката си, двама инженери от транспортния си отдел, пътна карта и телефон, Риардън уреди колона камиони да стигне до мястото на катастрофата. А Верига вагони само свали да ги посрещнат на най-близката гара на Атлантик, Саутърн. Вагоните бяха заети от Тагърт Трансконтинентал. Камионите бяха събрани от цяло Ню Мексико, Аризона и Колорадо. Инженерите на Риардън търсеха по телефона частни собственици на камиона и предлагаха заплащане, което прекратяваше всички спорове. Това беше третата пратка мед, която Риардън очакваше. Двете предишни не бяха доставени. Едната компания беше излязла от бизнеса, а другата се позоваваше на отлагания, срещу които не можела да направи нищо. Беше се погрижил за всичко това, без да нарушава поредицата от срещи, без да повишава глас, без следа от напрежение, несигурност или притеснение. Беше действал с ловката прецизност на военен командир под внезапен обстрел, а Айвс, неговата секретарка, беше действала като най-спокойния лейтенант. Тя беше момиче, наближаващо 30-те, чието спокойно, хармонично, непроницаемо лице се сливаше с най-доброто офис оборудване. Тя беше един от най-безмилостно компетентните му служители. Начинът, по който изпълняваше задълженията си, внушаваше яснота на ума, с чиято помощ тя възприемаше какъвто и да било емоционален елемент по време на работа за непростима липса на морал. Когато извънредното положение приключи, единственият и коментар беше «Господин Риърдън, мисля, че трябва да помолим всички наши доставчици да пращат стоките по Тагър Трансконтинентал». «И аз мислех за същото», – отговори той и добави. «Телеграфирай на Флеминг в Колорадо. Кажи му, че започвам сделка с онази медна мина». Беше се върнал в кабинета си, говореше с управителя си по единия телефон и с директора по продажбите по другия, проверяваше всяка дата, и всеки наличен тон руда. Не можеше да остави на случайността или на друг човек възможността, дори и за час закъснение в потока към пещите. В момента се изливаше последната част от релсите за линията Джон Голд, когато телефонът е извъня и гласът на госпожица Айвс извести, че майка му е отвън и иска да го види. Той беше помолил семейството си никога да не идва във фабриката без оговорена среща. Радваше се, че мразят мястото и рядко се появяват в кабинета му. Сега почувства силен импулс да нареди майка си да си ходи. Вместо това, с по-голямо усилие от нужното му за проблема с катастрофиралия влак, той каза спокойно: Добре, покания да влезе. Майка му влезе с изражение на войствена отбрана. Огледа кабинета му, сякаш знаеше какво означава за него и сякаш обявяваше възмущението си от всичко което беше по-ценно за него от нейната собствена личност. От ней доста време да седне в едно кресло, подреждайки и пренареждайки чантичката си, ръкавиците си, гънките на дрехата си, докато мърмореше, хубаво е, когато една майка трябва да чака в предверието и да иска разрешение от някаква стенографка, преди да й позволят да види собствения си син, който, майко, нещо важно ли е, днес бърза много. Не си единственият, който има проблеми. Разбира се, че е важно. Мислиш ли, че ще си направя труда да карам до тук, ако не беше важно? Какво има? Става въпрос за Филип. Да, Филип е нещастен. Е и чувства, че не е справедливо да се налага да зависи от твоите подаяния, да живее от милостиня и никога да не може да разчита и на един свой собствен долар. Ами, каза той с лисана усмивка. Очаквах да разбере това не е справедливо за един чувствителен човек да е в такова положение. Със сигурност не е. Радвам се, че си съгласен с мен. Така, че трябва да му дадеш работа. Да му дам... Какво? Трябва да му дадеш работа тук, във фабриката, но хубава чиста работа, разбира се, с бюро и кабинет. И добра заплата, където няма да му се налага да бъде сред надничарите и смръдливите ти пещи. Знаеше, че го чува, но не можеше да се накара да го повярва. Майко, не говориш сериозно. Със сигурност говоря сериозно. Стана така, че знам, че тък му това иска, но е твърде горд, за да те моли. Но ако му го предложиш и изглежда така, сякаш ти искаш от него услуга, е, знам, че с удоволствие ще приеме. Ето защо трябваше да дойда тук и да говоря с теб, за да не разбере, че съм се намесила. Не беше присъщо на същността на мисленето му да разбере същността на нещата, които чуваше. Една единствена мисъл проряза ума му като прожектор и го накара да се зачуди как другите са могли да я пропуснат. Мисълта е изригна като объркан вик. Но той не знае нищо за стоманения бизнес. Това пък какво общо има? Той има нужда от работа. Но той не може да върши работата. Трябва да придобие самоувереност и да се чувства важен. Но няма да ми бъде от никаква полза. Има нужда да се чувства желан. Тук, че за какво мога да го желая? наемаш един куп чужди хора. Наемам хора, които произвеждат. Той какво може да предложи? Той е твой брат, нали? Това пък какво общо има? На свой ред, тя го изгледа невярващо и замълча шокирана. За миг седяха и се гледаха, сякаш от астрономическо разстояние. Той е твой брат, каза тя с глас като фонограма, сякаш повтаряйки магическа формула, в която не можеше да си позволи да се съмнява. Има нужда от положение в света. Има нужда от заплата, за да чувства, че парите идват при него, защото му се дължат, а не като милостиня. Да му се дължат, но той няма да струва и пукната стотинка за мен. За това ли мислиш първо? За печалбата си, моля те да помогнеш на брат си, а ти мислиш как да спечелиш стотинки на негов гръб и няма да му помогнеш, освен ако в това няма пари за теб. Така ли? Тя видя израза в очите му и извърна поглед. Но побърза да продължи с повишаващ се глас. Да, разбира се, че му помагаш. Така както би помогнал на всеки заблуден просек. Материална помощ, само това знаеш и разбираш. Мислил ли си за духовните му нужди и как се отразява положението му на неговото самоуважение? Той не иска да живее като просек. Иска да бъде независим от теб. Като получи от мен заплата, която не може да спечели, за работа, която не може да върши. Няма нищо да пропуснеш. Имаш достатъчно хора тук, които изкарват пари за теб. Значи ме молиш да му помогна да изиграе подобна измама. Не е необходимо да представяш нещата така. Измама ли е или не? За това не мога да говоря с теб, защото не си човечен. Нямаш жал, никакви чувства към брат си, никакво състрадание към неговите чувства. Измама ли е или не? Нямаш жал към никого. Мислиш ли, че подобна измама ще бъде справедлива? Ти си най-неморалният човек на света. Мислиш единствено за справедливост. Не изпитваш никаква любов. Той стана с рязко и подчертано движение движение, което прекратява разговора и нарежда на посетителя да напусне кабинета му. Майко, аз управлявам стоманодобивен завод, а не публичен дом. Хенри, избликът на възмущение беше към подбора на изрази. Нищо повече. Повече никога не говори с мен за работа за Филип. Не бих му дал дори да те пепелта. Не бих го допуснал във фабриката. Искам да го разбереш веднъж завинаги. Можеш да се опитваш да му помогнеш по всякакъв начин, но не ми показвай никога повече, че смяташ завода ми за средство за тази цел. Бръчките по Меката и Брадичка се разтекоха във форма на подобяваща подигравателна усмивка. Че какво е твоят завод? Някакъв свещен храм? Ами, да. Меко каза той, очуден от мисълта. Не мислиш ли за хората и за моралните си задължения? Не знам какво според теб е моралът. Не, не мисля за хората. Само дето, ако дам работа на Филип, няма да мога да застана спокойно пред никой компетентен човек, който е имал нужда от работа и я заслужава. Тя стана. Главата й стърчеше между раменете й и основателната горчивина в гласа. И сякаш избутваше думите нагоре към високото му изправено тяло. В това се състои жестокостта ти. Това е злобното и себичното в теб. Ако обичаше брат си, щеше да му дадеш работа, която не заслужава, точно защото не я заслужава. Това щеше да е истинска любов, нежност и братско чувство. За какво друго е любовта? Ако човек заслужава работа, няма доблест в това да му я дадеш. Доблестта е да даваш незаслужено. Той я е гледаше като дете, което сънува непознат кошмар. Кошмар, който не е чак толкова ужасен само заради недоверието на сънуващия. Майко, бавно каза той, не знаеш какво говориш. Никога няма да мога да те презирам достатъчно, за да повярвам, че наистина го мислиш. Изразът на лицето й го очуди повече, отколкото всичко останало. Беше израз на поражение. И едновременно с това на особено хитро и цинично лукавство сякаш за момент тя притежаваше такъв жизнен опит и мъдрост, че да се подиграе на неговата невинност. Споменът за този поглед остана в съзнанието му, като предупредителен сигнал, че е забелязал нещо, което трябва да разбере. Но не можеше да го улови, не можеше да насили ума си да го приеме като достойно за обмислене, не можеше да намери улики, освен неясното си неудобство и отвращението си, а нямаше и време, което да му посвети, не можеше да мисли за това сега, пред бюрото му седеше следващият посетител. Той слушаше един човек, който защитаваше живота си. Мъжът не го изрази точно така, но Риърдън знаеше, че това е същността на проблема. Онова, което мъжът облече в думи, беше само поръчка за 500 тона стомана. Това беше господин Уорд от компанията за комбайни Уорд от Миннесота. Това беше непретенциозна компания с неопетнена репутация, един от онези бизнеси, които рядко стават големи, но никога не се провалят. Господин Уорд беше четвърто поколение от семейството, което притежаваше завода и беше посветило на този завод най-добросъвестните усилия, на които беше способно. Беше мъж над 50, с квадратно, безстрастно лице. Когато човек го погледнеше, му ставаше ясно, че той би сметнал за също толкова неприлично лицето му да изрази страдание, Колкото да свали дрехите си на публично място. Говореше сухо, стон на бизнесмен. Обясняваше, че винаги е работил, също както и баща му, с една от малките стоманодобивни компании, купени вече от Associated Steel на Оран Бойл. Беше чакал последната си поръчка на стомана една година. Беше прекарал последния месец, мъчейки се да получи лична среща с Риардън. Знам, че фабриките ви работят на пълна мощност, господин Риардън каза той. И знам, че не сте в състояние да поемете нови поръчки, тъй като вашите най-големи и най-стари клиенти трябва да чакат реда си, а вие сте единственият приличен, искам да кажа надежден, производител на стомана в страната. Не знам каква причина да ви изтъкна, за да направите изключение в моя случай, но нямам какво друго да направя, освен да затворя вратите на завода си завинаги. А аз... Гласът му се пречупи за миг. Аз не мога съвсем ясно да видя как бих могъл да затворя. За сега, така че реших да говоря с вас, макар и да нямах голям шанс. Все пак исках да опитам всичко възможно. Това беше език, който Риърдън можеше да разбере. Ще ми се да мога да ви помогна, каза той. Но това е най-лошият възможен момент за мен, заради една огромна и много специална поръчка, която трябва да получи предимство пред всичко. Знам, но ще ме изслушате ли поне? Господин Риърдън, естествено, ако е въпрос на пари, ще платя всичко, което поискате. Ако по този начин мога да оправдая забавенето ви. Ами тогава искайте ми колкото решите допълнително, искайте ми двойна цена, само ми дайте стоманата. Нямаше да се притеснявам, ако трябваше да продам комбайните на загуба тази година, само за да запазя фабриката отворена. Имам достатъчно лични средства, за да работя на загуба няколко години, ако се налага само за да се задържа на повърхността, защото, мисля, нещата не могат да продължат така още дълго, условията неминуемо ще се подобрят. Трябва, защото иначе ние. Той не довърши. Каза твърдо. Трябва да стане. Ще стане, каза Риърдън. Мисълта за линията Джон Голд препускаше през ума му в пълно съответствие с уверения звук на думите му. Линията Джон Голд продължаваше напред. Атаките към метала му бяха престанали. Чувстваше се така, сякаш разделени от много мили. В двата края на страната той и Дагни Тагард стояха един срещу друг в празното пространство. С разчистен път, свободни да довършат работата. Ще ни оставят на мира, за да я завършим, мислеше си той. Думите звучаха като химн на победата в ума му. Ще ни оставят на мира. Капацитетът на фабриката ни е хиляда комбайна годишно, каза господин Уорд. Миналата година произведохме 300. Събрах стоманата от разпродажби на банкротирали фирми, измолих няколко тона от тук, от там, от големи компании и обикалях като буклукчия по какви ли не е невероятни места. Няма да ви досаждам с тези неща. Просто никога не съм си мислил, че ще доживея време, в което да трябва да правя бизнес по този начин. И през цялото време господин Оран Бойл се кълнеше, че ще достави стоманата следващата седмица. Но каквото и да успееше да отлее, отиваше при новите му клиенти по причина, която никой не споменаваше. Само чувах да се шепне, че това са хора с някаква политическа протекция. А сега дори не мога изобщо да се добера до господин Бойл. Той е във Вашингтон и е там от поне месец. А всички в офиса му казват, че не могат да направят нищо, защото не могат да намерят труда. Не си губете времето с тях, каза Риърдън. Никога няма да получите каквото и да е от тая банда. Знаете ли, господин Риардан, каза той с такъв тон, сякаш е открил нещо, в което не може да повярва съвсем. Мисля, че има нещо съмнително в начина, по който господин Бойл управлява бизнеса си. Не мога да разбера към какво се стреми. Половината им пещи бездействат, но миналия месец вестниците бяха пълни с някакви големи статии за Associated Steel. За производството им ли? Нищо подобно. За чудесния жилищен проект, който господин Бойл тък му е построил за работниците си. Миналата седмица беше за някакви цветни филми, които господин Бойл е изпратил до всички гимназии и които показват как се прави стоманата и от каква невероятна полза е за всички. Сега господин Бойл има и радиопредаване, в което говорят само за важността на стоманената промишленост за страната и продължават да говорят, че трябва да съхраним стоманената промишленост като цяло. Не разбирам какво има предвид под като цяло. Аз разбирам. Забравете го. Няма да се измъкне. Знаете ли, господин Риърдън, не харесвам хора, които говорят твърде много как всичко, което правят, е заради другите. Това не е вярно. И не мисля, че ще е правилно, ако някога стане вярно. Така че аз ще кажа, че имам нужда от стоманата, за да спася собствения си бизнес. Защото си е мой. Защото ако трябва да го затворя, както и да, никой не разбира това в наши дни. Аз разбирам. Да, да. Мисля, че бихте могъл. Така че, виждате ли, това е първата ми грижа. Но все пак съществуват и моите клиенти. Работят с мен от години. Разчитат на мен. Направо е невъзможно да се намерят каквито и да е машини, където и да е. Знаете ли какво ще стане, ако в Минесота фермерите не могат да намерят инструменти, когато машините се чупят в средата на жътвата и няма части? Няма други машини? Нищо? Освен цветните филми на господин Оран Бойл за. Както и да е, а все пак става дума и за моите работници. Някой от тях са при нас още от времето на баща ми. Нямат къде другаде да отидат. Не и сега. Невъзможно е, мислеше си Риърдън, да изтиска още стомана от фабриката, където всяка пещ, всеки час и всеки тон бяха разчетени предварително за спешните поръчки през следващите 6 месеца. Но. Линията Джон Голд, мислеше той. Ако можеше да направи това, можеше да направи всичко. Чувстваше, че иска да приеме 10 нови предизвикателства веднага. Чувстваше се така, сякаш живее в свят, в който нищо не е невъзможно за него. Вижте, каза той, достигайки телефона, нека говоря с управителя си и да видя какво изливаме през следващите няколко седмици. Може би ще намеря начин да ви заема няколко тона от някои от поръчките и господин Уорд, бързо отвърна поглед, но Риардън беше уловил израза на лицето му. Това значи толкова много за него, мислеше си Риърдън и толкова малко за мен. Той вдигна слушалката, но трябваше да я пусне, защото вратата на кабинета му се отвори с трясък и Гоен Айвс се втурна вътре. Изглеждаше невъзможно госпожица Айвс да си позволи такова нарушение, да позволи спокойствието на лицето и да изглежда като неестествена гримаса, Очите й да не виждат, а стъпките й да се опитват да овладеят залитането. Тя каза, извинете ме, че ви прекъсвам, господин Риърдън. Той знаеше, че тя не вижда кабинета, не вижда Уорд, вижда единствено него. Мисля, че трябва да ви кажа, че Конгресът тък му е приел закона за изравняване на възможностите. Именно безстрастният господин Уорд извика, гледайки Риърдън. О, Боже, не! О, не! Риардън беше скочил на крака. Стоеше неестествено наведен, едното му рамо беше увиснало напред. Това беше само за миг. Сетне се огледа наоколо, сякаш възвръщаше зрението си, каза извинете, като погледът му включваше и госпожица Айвс, и господин Уорд, и седна отново. Не сме били уведомени, че законът е бил подложен на гласуване, нали? попита той с контролиран и сух глас. Не, господин Риърдън. Очевидно е било изненадващ ход. И им е отнело само 45 минути. Някакви новини от Мауч. Не, господин Риърдън. тя наблегна на не. Момчето от петия етаж дотича да ми каже, че тък му го е чуло по радиото. Обадих се във вестниците, за да проверя. Опитах се да намеря господин Мауч в Вашингтон. От кабинета му не отговарят. Кога говорихме с него за последно? Преди 10 дни, господин Риърдън. Добре. Благодаря ти, Гуен. Продължавай да се опитваш да се свържеш с кабинета му. Да, господин Риърдън. Тя излезе. Уорд беше на крака, с шапка в ръка. Той промърмори. Май по-добре. Седнете. Ожесточено избухна Риърдън. Господин Уорд се подчини, вторачен в него. Имаме да сключваме сделка, нали? Каза Риърдън. Уорд не можеше да определи емоцията, която кривеше устата на Риърдън, докато той говореше господин Уорд, какво е онова, за което най-гнусните копелета в света ни осъждат, освен всичко друго? А, да, за нашето мото – бизнес, както винаги. Ами бизнес, както винаги, господин Лорд. Той вдигна слушалката и помоли да го свържат с управителя. Слушай, Пит. Какво? Да, чух. Зарежи. Ще говорим за това по-късно. Това, което искам да знам, е дали можеш да ми доставиш 500 тона стомана допълнително, извън плановете, през следващите няколко седмици. Да, знам. Знам, че е тежко. Дай ми датите и цифрите. Той слушаше, драскайки си бързо бележки на лист хартия. После каза, добре, благодаря и затвори. Проучи числата за момент, направи няколко кратки изчисления в полето, сетне вдигна глава. Добре, господин Уорд, каза той ще имате стоманата си след 10 дни. Когато Орд си тръгна, Риардън излезе в фойето и каза на госпожица Айвс със спокоен глас. Пратете телеграма на Флеминг в Колорадо. Той ще разбере защо трябва да прекратя онази сделка. Тя кимна в знак на подчинение. Не го погледна. Той се обърна към следващия си посетител и каза с жест, който го приканваше да влезе в кабинета. Приятно ми е. Влезте. Щеше да помисли за това по-късно, Човек се движи стъпка по стъпка и трябва да продължи да се движи. В този момент, необичайно ясно, безцеремонно, просто почти лесно, съзнанието му съдържаше една единствена мисъл. Това не трябва да ме спре. Изречението висеше само в пространството, без минало и без бъдеще. Той не мислеше какво е онова, което не трябва да го спре, или защо това изречение е толкова абсолютно съдбоносно. То го крепеше и той се подчиняваше продължаваше стъпка по стъпка. Изпълни графика си с срещи, точно както беше планирано. Беше късно, когато последният му посетител си замина и той излезе от кабинета си. Остатъкът от персонала се беше прибрало дома. Госпожица Айв седеше сама на бюрото си в празната стая. Стоеше изправена и застинала, с стиснати ръце в скута. Главата й не беше наведена, а непоколебимо изправена, лицето й изглеждаше смразено по бузите й течаха сълзи, без звук, без гримаса, въпреки съпротивата й, извън контрола й. Тя го видя и каза сухо, виновно извинително. Съжалявам, господин Риърдън, без да прави безполезни опити да скрие лицето си. Той се приближи към нея. Благодаря ви, каза внимателно. Тя погледна нагоре към него очудено. Той се усмихна. Но не мислите ли, че ме подценявате, Гуен? Не е ли твърде рано да ме оплаквате? щях да ги взема. Въздъхна тя. Но те, тя посочи вестниците на бюрото си. Те го наричат победа на тълчността. Той високо се разсмя. Мога да разбера защо подобно изопачаване на английския може да те вбеси, каза той. Но какво друго има? Докато го гледаше, устата й се отпусна малко. Жертвата, която не можеше да защити, беше единствената й опора в свят, който се разпадаше около нея. Той прекара нежно ръка по челото й, това беше необичайно нарушение на официалността, а и мълчаливо признание за нещата, на които не би се смял. Върви си вкъщи, Гуен. Няма да имам нужда от теб тази вечер. И аз си тръгвам след малко. Не, не искам да ме чакаш. Беше след полунощ, когато все още седнал на бюрото си, наведен над плановете на моста за линията Джон Голд, той рязко спря да работи, защото чувството внезапно го беше пронизало, не можеше да му избяга повече, сякаш завесата на упойката беше се дръпнала. Той тежко се отпусна на половина, разчитайки на някакви последни останки съпротива, и остана с гърди, притиснати към ръба на бюрото, за да го спрът да не падне, оборил глава. Сякаш единственият подвиг, на който беше способен, беше да не позволи на главата си да падне на бюрото. Стоя така няколко минути, осъзнавайки единствено болката, крещяща болка, без съдържание или граница, седеше, не знаеки дали това се случва с тялото му или с ума му. Всичко се свеждаше до ужасната грозота на болката, която спира мисълта. След няколко минути това отмина. Той вдигна глава и седна изправен, спокоен, облегнат назад. Сега разбра, че с отлагането на този момент часове наред, той не беше дезертирал, не беше мислил за това, защото нямаше за какво да се мисли. Мисълта, спокойно си каза той, е оръжие, което човек използва, за да действа. Никакво действие не беше възможно. Мисълта е инструментът, чрез който човек прави избор. Не му беше останал никакъв избор. Мисълта определя целта и пътя тя да бъде постигната. Що се отнасяше до изтръгването на живота му парче по парче от него? Той беше оставен без глас, без цел, без начин, без защита. Мислеше си за това с удивление за пръв път осъзна, че страхът не му е познат, защото срещу всяка беда имаше всемогъщо лекарство – възможността за действие. Не, мислеше си, неувереност в победата, кой изобщо може да е уверен в победата, а само възможността да действа, а това е всичко, от което човек има нужда. Сега съзерцаваше, за пръв път, безпристрастно, самото сърце на ужаса. Да бъдеш подложен на унищожение с ръце – Вързани на гърба. Ами, значи продължаваме с вързани ръце. Продължавам, Окован. Продължавам. Не трябва да те спре, но един друг глас му казваше нещата, които не искаше да чуе, докато се съпротивляваше и крещеше срещу него. Няма смисъл да мислиш за това. Няма полза. За какво? За режи. Не можеше да го преглътне. Стоеше неподвижно над чертежите на моста за линията Джон Голд и чуваше неща, изказани от глас, който беше наполовина звук, наполовина образ, решиха го без него. Не го потърсиха, не го попитаха, не го оставиха да говори. Не бяха задължени дори да му кажат, да му кажат, че са отсекли част от живота му и че трябва да е готов да продължи напред осъкатен. От всички засегнати, които и да са те, по каквато и да е причина, заради каквато и да е нужда, той беше единственият, на когото не бяха длъжни да обръщат внимание. Знакът в края на един дълъг път известяваше – Руда Рирдан. Висеше над черни редици метал, над години и нощи, над часовник, от който изтичаше капка по капка кръвта му. Кръв, която беше отдал с готовност, тържествуващо в отплата за един далечен ден и за един знак над пътя, платен с неговите усилия, неговата сила, неговия ум, Неговата надежда. Разрушен по прищявка на неколци на мъже, които са седнали и са гласували. Кой знае с какви умове? Кой знае чия воля ги е сложила на власт? Какви са мотивите им? Какво знаят? Кой от тях, без чужда помощ, може да извади парче рода на белия свят? Разрушен по прищявка на хора, които никога не беше виждал и които никога не бяха виждали купчините метал. Разрушен, защото те са решили така. С какво право? Той разтърси глава. Има неща, които човек не бива да съзерцава по мисли си. Има нещо гадно в злото, което заразява наблюдателя. Има граници за това, което човек трябва да вижда. Той не бива да мисли за това, или да наднича в него, или пък да се опитва да разбере същността на корените му. Чувствайки се спокоен и празен, той си каза, че утре всичко ще бъде наред. Щеше да си прости слабостта през тази нощ. Тя беше като сълзите, които човек може да си позволи на погребение. А после се научава как да живее с отворена рана или с негоден завод. Той стана и отиде до прозореца. Фабриката изглеждаше пуста и неподвижна. Той видя леките червени проблясъци над комините, дългите стълбове пушек, преплетените диагонали на крановете и стрелите. Почувства безнадежна самота каквато никога не беше изпитвал преди. Мислеше си, че Гуен, Айвс и господин Уорд могат да очакват от него да им даде надежда, облегчение, нов кураж. От кого можеше той да го очаква? И той имаше нужда от това поне веднъж. Искаше да има приятел, на когото можеше да разреши да го види да страда, без преструвки или защита, на когото можеше да се облегне за миг, само за да каже «Аз съм много уморен» и да намери покой за миг. От всички хора, които познаваше, имаше ли един, когато искаше до себе си сега чу отговора в съзнанието си, незабавен и шокиращ. Франсиско Дънкония, ядосаният му кик отговърна обратно. Абсурдността на този копнеж го разтърси и успокои. Ето докъде се стига, си помисли, когато се отдадеш на слабостта. Той стоеше до прозореца и се опитваше да не мисли. Но продължаваше да чува думите в съзнанието си. Руда Риърдън. Въглища Риърдън. Стомана Риардан. Риарданов метал. Каква полза имаше? Защо го беше направил? Защо изобщо да иска да прави каквото и да било отново? Първият му ден в рудните жили в мината, денят в който стоеше срещу вятъра, гледайки руините на стоманодобивен завод. Денят в който стоеше тук, в този кабинет, до този прозорец, и мислеше, че един мост може да бъде направен така, че да изнася невероятни товари само на няколко метални гради ако се комбинират с дъговидни да подпори, ако се построят диагонални свръзки, а горните краища са изкривени към, спря и остана неподвижен. През този ден не беше мислил за комбинирането на подпори и ярки. В следващия миг вече беше на бюрото си, наведен, с коляно на стола, без да помисли да седне, чертаеше линии, криви, триъгълници, колонки с изчисления безразборно по плановете, по попивателната понечи и писма. Час по-късно поръчваше междуградски разговор, чакаше телефонът да звънне до леглото в един вагон на един страничен коловоз и казваше «Да гни, този наш мост, хвърли на буклука всички скици, които ти изпратих, защото...» «Какво? А, това ли? Да върви по дяволите!» Мародерите и законите им нямат никакво значение. Забрави ги, дъгни, какво ни пука. Слушай, помниш ли измишлетината, която нарече Риърданова подпора и на която се възхищаваше толкова много. Не струва пукната стотинка. Измислих подпора, която ще бие всичко правено някога. Мостът ти ще носи 4 влака едновременно, ще издържи 300 години и ще ти струва по-малко и от най-ефтиния улей. Ще ти пратя чертежите до няколко дни, но искам да ти кажа за това сега. Става въпрос за комбиниране на подпори и арка, ако сложим диагонални свръзки. Какво? Не те чувам. Да не си настинала, че за какво ми благодариш сега? Чакай да ти обясня. Глава 8 Римско, линията Джон Голд. Работникът се усмихна, докато гледаше Еди Уилърс от другата страна на масата. Чувствам се като беглец, каза Еди Уилърс. Предполагам, знаеш защо не съм идвал тук от месеци. Той посочи подземното кафене. Предполага се, че сега съм вице-президент. Оперативен вице-президент за Бога не го приемай на сериозно. Удържах колкото можах, а после трябваше да избягам, дори и само за една вечер. Първият път, когато слязох тук за вечеря, след така нареченото ми повишение, всички ме зяпаха толкова много, че не посмях да се върна. Е, нека зяпат. Не, ти не. Радвам се, че за теб няма значение. Не, не съм я виждал от две седмици. Но говоря с нея по телефона всеки ден, понякога и два пъти на ден. Да, знам как се чувства. Харесвай. Какво чуваме по телефона? Звукови трептения, нали? Е, гласът ти звучи така, сякаш се превръща в светлинни трептения, ако разбираш какво имам предвид. Харесвай да води тази ужасна битка сама и да побеждава. О, да, побеждава. Знаеш ли защо не си чел нищо за линията Джон Голд, повестниците от известно време на сам? Защото се развива толкова добре. Само дето. Релсите от Риарданов метал ще бъдат най-невероятният коловоз, строен някога. Но каква ще е ползата, ако нямаме никакви двигатели, достатъчно мощни, за да се възползват от него? Виж закърпените локомотиви на въглища, които ни останаха, едва успяват да се влачат достатъчно бързо и по старите трамвайни релси. И все пак има надежда. United Locomotive Works банкротира. Това беше най-добрият ни пробив през последните няколко седмици – защото заводът им беше купен от Дуайт Сандърс. Той е блестящ млад инженер, който има единствената добра фабрика за самолети в страната. Трябваше да продаде фабриката на брат си, за да може да поеме United Локомотив. Това е заради закона за изравняване на възможностите. Разбира се, това е просто договорка помежду им, но можеш ли да го обвиняваш? Както и да е сега вече от United Локомотив Works, ще започнат да произвеждат дизели. Дуайт Сандърс ще започне работа да, тя разчита на него. Защо питаш? Да, жизнено важен е за нас. Тък му подписахме договор с него за първите 10 дизелови локомотива, които ще произведе. Когато и се обадих, че договорът е подписан, тя се засмя и каза «Виждаш ли, има ли причина да се страхуваме?» Каза го, защото знае, никога не съм и го казвал, но все пак знае, че ме е страх. Да, така е. Не знам. Нямаше да ме е страх, ако знаех от какво, можех да направя нещо за това. Но тук, кажи ми, нали не ме презираш наистина, задето съм оперативен вице-президент. Не виждаш ли, че е извратено? Каква почест? Не знам какво съм всъщност. Клоун, призрак, дубльор или дълнопробен актьор. Когато седя в кабинета й, на стола й, на бюрото й, се чувствам още по-зле. Чувствам се като убиец. Естествено, знам, че трябва да бъда нейн дубльор и че това е чест, но се чувствам така, сякаш по някакъв ужасен начин, който не мога да схвана съвсем, аз дублирам Джим Тагърт. Защо и трябва да има дубльор? Защо да се крие? Защо я изхвърлиха от сградата? Знаеш ли, че трябваше да се премести в една нищожна дупка в задния двор, точно срещу товарния вход? Трябва да го видиш някой ден. Това е офисът на Джон Голд, Инкорпорейтит и все пак всички знаят, че тя още управлява тагър Трансконтинентал. Защо трябва да крие великолепната работа, която върши? Защо не й вярват? Защо крадат достижението й, а аз съм прекопачат на крадената стока? Защо правят всичко, което могат, за да не успее, при условие, че тъкмо тя е всичко, което стои между тях и разрухата? Защо я измъчват като благодарност, че е спасила живота им? Какво ти става? Защо ме гледаш така? да, предполагам, че разбираш. Във всичко това има нещо, което не мога да определя, и това нещо е лошо. Ето защо ме е страх. Не мисля, че човек може да продължи да живее с него. Знаеш ли, странно е, но мисля, че и те го знаят. Джим и неговата банда, а и всички други в сградата. Има нещо виновно и подло в цялото това място. Виновно и подло и мъртво. Тагър Трансконтинентал сега е като човек, който е изгубил душата си, който е предал душата си. Не, не и пука. Последния път, когато беше в Нью-Йорк, дойде неочаквано. Аз бях в кабинета си, в нейния кабинет, и изведнъж вратата се отвори и тя влезе с думите. Господин Уилърс, търся си работа като оператор на гара, ще ми дадете ли шанс? Исках да пратя всички подяволите, но трябваше да се засмея. Беше ми толкова приятно, че я виждам. И че тя се смее толкова щастливо. Беше дошла направо от летището, носеше спортни панталони и пилотско яке, изглеждаше чудесно, беше почерняла от вятъра, изглеждаше като стен, сякаш се връщаше от почивка. Накараме да остана на мястото си, в нейния стол, а тя седна на бюрото и заговори за новия мост по линията Джон Голд. Не, не, никога не съм я питал защо е избрала това име, не знам какво значи то за нея. Някакво предизвикателство предполагам. Не знам към кого. О, няма значение. Така или иначе не значи нищо. Няма никакъв Джон Голд. Но ми се щеше да не беше го използвала. Не ми харесва, а на теб харесва ти. Не звучиш много доволен, като го казваш. Прозорците на офиса на линията Джон Голд гледаха към тъмна алея. Поглеждайки нагоре от бюрото си, Дъгни не можеше да види небето, само стената на една сграда – която се издигаше отвъд зрителното й поле. Това беше страничната стена на огромния небостъргач на Тагърт Трансконтинентал. Новият и штаб се състоеше от две стаи на приземния етаж в полуразрушена сграда. Конструкцията още стоеше, но горните етажи бяха заковани с дъски, защото бяха опасни за обитаване. Наемателите, които приютяваше, бяха наполовина банкротирали, съществуващи, както и самата сграда, заради инерцията на предишна мощ. Тя харесваше новото си място. Пестеше пари. Стаите не съдържаха излишни мебели или хора. Мебелите си набавяше от бит пазара. Хората бяха най-добрите, които беше успяла да намери. При редките си посещения в Нью Йорк нямаше време да забележи стаята, в която работеше. Забелязваше само, че обслужва целта й. Тя не знаеше какво я накара да спре тази вечер и да погледне тънките ивици дъжд по стъклата на прозореца. И стената на сградата от другата страна на алеята. Минаваше полунощ. Малкият и персонал си беше тръгнал. Тя трябваше да е на летището в 3 сутринта, за да лети с самолета си до Колорадо. Оставаше и малко завършене, само да прочете няколко от докладите на Еди. Внезапно прекъсване на напрежението от бързането я е спря, неспособна да продължи. Докладите изглежда изискваха надвишаващо възможностите и усилие. Беше твърде късно, за да се прибере и да спи. И твърде рано, за да тръгне за летището. Мислеше си, уморена си, и наблюдаваше настроението си с строга, надменна безпристрастност, знаейки, че ще отмине. Беше пристигнала в Нью Йорк неочаквано, без предупреждение, скачайки за трола на самолета си 20 минути, след като беше чула нещо по новините. Гласът от радиото беше казал, че Дуайт Сандърс се е оттеглил от бизнеса внезапно, без причина или обяснение. Тя се беше втурнала към Нью Йорк, надявайки се да го намери и да го спре, но докато летеше през целия континент, почувства, че няма да намери и следа от него. Пролетният дъжд сякаш висеше неподвижно във въздуха зад прозореца, като тънка мъгла. Тя седеше и гледаше отворената порта на багажния вход на терминала на Тагарт. Вътре имаше голи кружки, които висяха сред стоманените трегери на тавана, и няколко купчини багаж по износения бетон на пода. Мястото изглеждаше изоставено и мъртво. Тя погледна една назъбена пукнатина на стената на кабинета си. Не чуваше и звук. Знаеше, че е сама в руините на сградата. Изглеждаше като че ли е сама в целия град. Почувства нещо, което беше сдържала с години. Самота, далеч отвъд този момент, отвъд тишината на стаята и отвъд мократа, лъщяща празнота на улицата самотата на сива пустош, където нищо не си заслужаваше да бъде достигнато. Самотата на нейното детство. Тя се изправи и отиде до прозореца. Като притиснеше лицето си до рамката, можеше да види цялата сграда на Тагард, чието очертания се срещаха рязко в далечния и връх в небето. Тя погледна към тъмния прозорец на стаята, която някога беше нейн кабинет. Чувстваше се така сякаше в изгнание, от което няма да се върне. Сякаш беше разделена от сградата чрез нещо много по-голямо от парчето стъкло, завесата, дъжд и периода от няколко месеца. Тя стоеше в стая от ронещ се гипс, притисната към един прозорец, взряна в недостижимите форми на всичко това, което обичаше. Не познаваше същността на самотата си. Единствените думи, които я описваха, бяха: Това не е светът, който очаквах. Веднъж, когато беше на 16, Гледаше към една дълга отсечка от коловосната тагард и към релсите, които се събираха като линиите на небостъргач в една точка, в далечината. Беше казала на Еди Уилърс, че винаги се е чувствала така. Сякаш Релсите държаха ръката на някакъв човек отвъд хоризонта. Не, не баща и или който и да е от хората в кантората. И че някой ден тя ще го срещне. Тя разтърси глава и се отдалечи от прозореца, върна се на бюрото. Опита се да вземе докладите, но изведнъж рухна върху масата с глава върху ръката си. Недей, мислеше си, но не мръдна, за да се изправи. Нямаше значение. Нямаше кой да я види. Това беше Купнеш, който никога не беше си позволявала да признае. Сега се изправеше срещу него. Ако емоцията е начинът, по който човек отговаря на нещата, които светът му предлага, ако тя обича релсите, сградата и нещо повече, ако тя обича любовта си към тях, то все още има един отговор най-големият, който тя е пропуснала. Да открие чувство, което ще трае, като техен сбор, като тяхно окончателно изражение, причина за всички неща, които обича на света. Да намери съзнание като нейното, което да стане смисъл на нейния свят, както тя, на неговия. Не, не Франсиско Дънкония, нито Хан Криърдън. Нито един от мъжете, които беше срещала или на които се беше възхищавала. Мъж, който съществуваше единствено в нейната увереност, в способността и да изпита емоция, която никога не беше усещала, но която би й дала цял нов свят, който да изживее. Тя се изви бавно, леко движение, с гърди, притиснати към бюрото, чувстваше копнежа в мускулите си, в нервите в тялото си. Това ли искаш? Толкова ли е просто? Мислеше си тя. Но знаеше, че не е просто. Имаше някаква нерушима връзка между любовта и към работата и желанието на тялото й. Сякаш едното й даваше право на другото, право и смисъл. Сякаш едното беше допълнение на другото. И желанието никога нямаше да бъде удовлетворено, освен ако не е също така велико. Притисна лице към ръката си, раздвижи глава и я поклати бавно в знак на отрицание. Никога нямаше да го намери. Нейната собствена представа за онова, което животът можеше да представлява, щеше да е единственото, което ще получи от света, който е желала. Само мисълта за този свят и няколко редки момента, няколко светлинки от неговото отражение по пътя ви, да знае да издържи, да следва до края. Тя вдигна глава на на алеята пред прозореца и видя сянката на човек, който стоеше на вратата на кабинета й. Вратата беше на няколко крачки, тя не можеше да го види на светлината на уличната лампа, само сянката му върху камъните на паважа. Той стоеше неподвижно. Беше толкова близо до вратата, сякаш се канеше да влезе и тя чакаше да го чуе да чука. Вместо това, тя видя сянката да се дръпва рязко, сякаш беше разтърсена от нещо, сетне да се обръща и да се отдалечава. На земята бяха останали само очертанията на шапката и раменете му, когато той спря. Сянката остана неподвижна за миг, поколеба се и започна да се удължава по пътя обратно. Тя не чувстваше страх. Стоеше до бюрото си, неподвижна, гледайки с неразбиращо очудване. Той спря до вратата, после се дръпна от нея. Беше някъде в средата на алеята, крачеше неспокойно, а после пак спря. Сянката му се люлееше като неправилно махало по паважа, описвайки развитието на беззвучна битка. Това беше човек, който се бореше с себе си, дали да влезе през тази врата или да избяга. Тя продължи да гледа безучастно. Нямаше сила да реагира, само да наблюдава. Тя се чудеше онемяла и вдървена. Кой беше той? Дали я е наблюдавал от тъмнината? Дали я е видял рухнала върху бюрото през голия осветен прозорец? Беше ли видял отчаяната и самота? Както сега, тя виждаше неговата, не чувстваше нищо. Те бяха сами сред мълчанието на един мъртъв град. Струваше и се, че той е на мили далеч, отражение на страдание без самоличност, още един оцелял, чийто проблем е толкова далечен за нея, както нейният би бил за него. Той премина, излизайки от полезрението й, и се върна отново. Тя седна и продължи да наблюдава по лъскавия паваш на тъмната алея сянката на непознато мъчение. Сянката изчезна за пореден път. Тя чакаше. Не се върна. Тогава тя скочи на крака. Искаше да види изхода от битката. Сега, когато той беше спечелил или загубил, тя беше обзета от внезапна, неотложна нужда да разбере самоличността и мотивите му. Изтича през тъмното предверие, отвори с замах вратата и погледна навън. Алеята беше празна. Паважът блещукаше в далечината, като мокро огледало под няколко разпръснати светлинки. Не се виждаше никой. Тя видя тъмната дубка на щупен прозорец на изоставен магазин. След нея бяха вратите на няколко къщи с стаи под наем. От другата страна на алеята потоците дъжд блестяха на светлината на лампа, която висеше над черната пещера на отворения портал към подземните тунели на Тагърт Трансконтинентал. Риърдън подписа документите, бутна ги през бюрото и погледна в страни, мислейки, че никога няма да трябва да се сеща отново за тях, купнеяйки да се пренесе в бъдещето, когато настоящият момент ще е останал далеч зад него. Пол Ларкин колебливо се протегна за листовете, изглеждаше предразполагащо безпомощен. Това са само законови технически подробности, Ханк, каза той. Знаеш, че винаги ще смятам тези мини за твой. Риърдън бавно поклати глава, само с движение на вратните си мускули. Лицето му изглеждаше непоклатимо, сякаш говореше на непознат. Не, каза той или притежавам едно нещо, или не. Но, но ти знаеш, че можеш да ми вярваш. Не трябва да се притесняваш за доставките си на руда. Сключихме споразумение. Знаеш, че можеш да разчиташ на мен. Не го знам. Надявам се да мога. Но аз ти дадох дума. Никога не съм се оставил на милостта на нечия дума до сега. Защо? Защо казваш това? Ние сме приятели. Ще направя всичко, което искаш. Ще получиш цялото производство. Мините са още твои. Все едно са твои. Няма от какво да се боиш. Аз ще... Ханк, какво има? Не говори. Но, какво има? Не обичам уверенията. Не искам да се преструвам, че съм в безопасност. Не съм. Сключихме споразумение, спазването на което не мога да наложа. Искам да знаеш, че напълно разбирам позицията си. Ако възнамеряваш да спазиш думата си, не говори за това, а го направи. Защо ме гледаш така, сякаш вината е моя? Знаеш колко зле се чувствам. Купих мините само защото мислех, че ще ти помогне. Тоест, мислех, че предпочиташ да ги продадеш на приятел, вместо на напълно непознат. Вината не е моя. Не харесвам проклетия закон за изравняването. Не знам кой стои зад него. Не съм и сънувал, че ще го приемат. За мен беше такъв шок, когато. Няма значение. Но аз само. Защо настояваш да говориш за това? Аз. Гласът на Ларкин беше умоляващ. Дадох ти най-добрата цена, Ханк. Законът казва разумна компенсация. Моето предложение беше по-високо от всички останали. Риърдън погледна документите, които още лежаха на бюрото. Мислеше си за парите, които тези листовете му даваха за неговите мини. Две трети от сумата бяха пари, които Ларкин беше получил като заем от правителството. Новият закон. Предвиждаше подобни заеми, за да се дадат справедливи възможности на новите собственици, които никога не са имали шанс. Две трети от останалото беше заем, който самият той беше дал на Ларкин ипотека, която беше приел за собствените си мини. А правителствените пари, внезапно си помисли той, парите, които му бяха дадени като заплащане за собствеността му, откъде бяха дошли? Чий труд ги беше набавил? Не бива да се притесняваш, Ханк. Каза Ларкин с тази неразбираема, настойчива нотка на молба в гласа. Това е просто една формалност на хартия. Риърдън се чудеше мрачно, какво иска от него Ларкин. Чувстваше, че онзи чака нещо отвъд физическия факт на продажбата, някакви думи, които той, Риърдън, трябваше да произнесе някакво милостиво действие, което се очакваше да допусне. Очите на Ларкин, в момента на най-големия му късмет го гледаха с противния поглед на просек. Защо се е досваш Ханг? Това е просто нов вид правна бюрокрация. Просто ново историческо обстоятелство. Никой не може да го промени, ако е историческо обстоятелство. Никой не може да бъде обвиняван за него, но винаги има начин да се справим. Виж всички други. Нямат нищо против. Те поставят подставени лица, които контролират, за да управляват имуществото им, принудително иззето от тях. Ама, защо използваш такива думи? Мога да ти кажа също така. А мисля, че и ти го знаеш, че не съм добър в такива игри. Нямам нито време, нито нерви да измислям някаква форма на изнудване, за да те вържа и да притежавам собствените си мини чрез теб. Собствеността е нещо, което не споделям с другите и не искам да си я запазя заради милостивото ти малодушие, чрез непрекъснати усилия да те надхитря и да те заплашвам. Не правя бизнес по този начин и не работя с страхливци. Мините са твои. Ако искаш да даваш първо на мен всичката руда, която произвеждат, ще го направиш. Ако искаш да ме прецакаш, също можеш. Ларкин изглеждаше наранен. Това е много несправедливо от твоя страна. Каза той, в гласа му имаше суха нотка на справедлив упрек. Никога не съм ти давал повод да не ми вярваш. Той побърза да грабне документите. Риардън ги видя да изчезват във вътрешния джоб на пълтото му. Видя и накриво разтвореното пълто, гънките на жилетка, опъната върху отпуснатото шкембе и петно от пот на ризата под мишницата. Нежелан в паметта му изплува образът на едно лице, което беше видял преди 27 години. Това беше лицето на проповедник на един ъгъл на улицата, покрай когато беше минал, в един град, който вече не си спомняше. Само тъмните стени на бараките бяха останали в паметта му, дъждът на есенната вечер и справедливата злонамереност в устата на човека. Малка уста, разчекната в крясък в мрака. Най-благородният идеал – човекът да живее за благото на братята си, силният да работи за слабия, способният да служи на неспособния. Сет не видя момчето, което е било Ханк Риардън на 18. Видя напрежението на лицето, скоростта на походката, пиянската веселост на тялото, опиянено от енергията на безсънните нощи, гордо вдигнатата глава, ясните, твърди, безмилостни очи, очите на човек, който се движи безмилостно към онова, което иска. Видяй какво трябва да е представлявал Пол Ларкин по това време. Младеж с лице на състарено бебе, с подкупваща, безрадостна усмивка, просеща пощада, молеща Вселената да й даде шанс. Ако някой беше показал този младеж на Хан Риардън по нова време и му беше казал, че това ще бъде крайната цел на неговия път, получателят на цялата енергия от болящите го сухожилия, какво щеше да? Това не беше мисъл, а нещо като и умручен удар в черепа му. Когато отново можеше да мисли, Риърдън разбра какво би почувствало момчето, което е бил, да настъпи гнусната твар, която беше Ларкин, и да заличи всяко мокро петно от нея. Никога не беше изпитвал подобно чувство. Отнемо няколко мига да разбере, че хората наричат това омраза. Забеляза, че докато се надигаше и мърмореше някакво сбогуване, Ларкин имаше наранен, укорителен вид. Сякаш той, Ларкин, беше пострадалият. Когато продаде въглишните си мини на Кен Данагър, който притежаваше най-голямата въгледобивна компания в Пенсилвания, Риърдън се чудеше защо почти не беше изпитал болка. Не чувстваше омраза. Кен Данагър беше над 50-те, скораво, затворено лице, беше започнал кариерата си като миньор. Когато Риардън му подаде договора за новата му придобивка, Данагър каза безстрастно. Май не съм ти казал, че въглищата, които ще купуваш от мен, ще са на производствена цена. Риърдън го погледна очудено. Това е противозаконно, каза той. Кой ще разбере какви пари съм ти дал в собствения ти хол? Говориш за подбиване на цената. Така е, това е против 100 закона. Ще те ударят по-здраво и от мен, ако те хванат. Естествено. Така се защитаваш, за да не останеш на милостта на добрата ми воля. Риардън се усмихна. Беше щастлива усмивка, но той затвори очи, сякаш го удреха. После поклати глава. Благодаря, каза той. Но аз не съм един от тях. Не очаквам някой да работи за мен без печалба, и аз не съм един от тях, ядосано каза Данагър. Виж, Риърдън, да не мислиш, че не знам какво получавам, без да съм го заслужил. Парите не те обещетяват. Не и в наши дни. Не си дошъл доброволно да наддаваш за моята собственост. Аз те помолих да я купиш. Иска ми се да има и някой като теб в родния бизнес, за да вземе мините ми. Няма такъв. Ако искаш да ми направиш услуга, не ми предлагай отстъпки. Дай ми шанса да ти плащам повече, отколкото всеки друг би предложил. И стискай ме, както можеш, само за да мога да съм първият, който ще получи въглищата. Аз ще се справя с моята част. Само ми давай въглищата. Имаш ги. Риърдън се зачуди за миг, защо не чуваше нищо от Уесли Мауч. Обажданията му до Вашингтон оставаха без отговор. После получи писмо, състоящо се от едно единствено изречение което го уведомяваше, че господин Мауч напуска длъжността си. Две седмици по-късно прочете във вестниците, че Уесли Мауч е назначен за помощник-координатор на Бюрото за економическо планиране и национални ресурси. Не дей постоянно да мислиш за това, мислеше си Риърдън в тишината, на многото вечери, борейки се с внезапния изблик на едно ново чувство, което не искаше да изпитва. Има отвратително зло по света, знаеш го, и няма смисъл да задълбаваш в детайлите му. Трябва да работиш малко по-усилено. Просто малко по-усилено. Не ги оставяй да победят. Гредите и подпорите за моста от риарданов метал излизаха всекидневно от леярната и се изпращаха на строежа на линията Джон Голд, където първите форми от синьо-зелен метал висяха в пространството и обхващаха каньона, блестейки на първите лъчи на пролетното слънце. Нямаше време за болка, нито енергия за гняв. След няколко седмици всичко свърши. Заслепяващите пристъпи на омраза спряха и не се върнаха повече. Той имаше отново уверен самоконтрол вечерта, когато се обади на Еди Уилърс. Еди, аз съм в Нью Йорк, в Уейн Фолкланд. Ела да закусим заедно утре сутрин. Има нещо, което искам да обсъдя с теб. Еди отиде на срещата с тежко чувство за вина. Не беше се възстановил от шока от закона за изравняване на възможностите, той беше оставил у него тъпа болка, като синина от удар. Не харесваше вида на града. Сега сякаш криеше заплахата от някакво непознато зло. Той се ужасяваше да се изправи срещу една от жертвите на закона. Чувстваше се така, сякаш той, Еди Уилърс, носи част от отговорността по някакъв ужасен начин, който не можеше да определи. Когато видя Риърдън, чувството изчезна. Нямаше и намек за жертва във вида му зад прозорците на хотелската му стая ранното сутрешно пролетно слънце блестеше и по другите прозорци на града небето беше светло-синьо и някак младо, офисите бяха още затворени, а градът не изглеждаше така, сякаш е пропит от някакво зло, а сякаш е радостен, обнадежден и готов да се хвърли в действие, също както Риардан. Той изглеждаше освежен от спокойния сън, носеше халат и беше нетърпелив да се облече, не искаше да отлага вълнуващата игра с бизнес задълженията си. Добро утро, Еди. Извинявай, че те извадих толкова рано. Това е единственото време, с което разполагам. Трябва да се върна в Филаделфия, веднага след закуска. Можем да говорим, докато се храним. Халатът, който носеше, беше от тъмно син плат с бели инициали Х, Р на джоба отпред. Изглеждаше млад, отпочинал, като у дома си в тази стая и в света. Еди гледаше как един сервитьор търкаляше масата за закуска в стаята с експедитивност, която го накара да се почувства стегнат. Улови се, че се наслаждава на колосаната свежест на бялата покривка и на слънчевата светлина, играеща по среброто, на двете купи с натрошен лед, в които имаше чаши с портокалов сок, не беше подозирал, че такива неща могат да му доставят такова освежаващо удоволствие. Не иска да се обаждам на Дагни точно за това, каза Риърдън. Има си достатъчно работа. Можем да го уредим за няколко минути само двамата. Стига да е по силите ми. Риърдън се усмихна. Със сигурност е. Той се наведе над масата. Еди, какво е финансовото състояние на Тагърт Трансконтинентал в момента? Отчаяно, по-лошо, господин Риърдън. В състояние ли сте да посрещате плащанията си? Не съвсем. Запазихме го в тайна от вестниците. Но мисля, че всички го знаят. Забавяме плащания по цялата система и Джим няма повече извинения. Знаеш ли, че първото плащане за Риърдънов метал трябва да се направи следващата седмица? Да, знам. Добре, нека се договорим за мораториум. Аз ще ти дам отсрочка. Няма да трябва да ми плащаш нищо преди да изтекат 6 месеца отпускането на линията Джон Голд. Еди Уилърс остави чашата с кафе с остро изтракване. Не можеше да каже нито дума. Риърдън се разсмя. Какво има? Имаш власт да приемеш, нали? Господин Риардън, не знам какво да ви кажа. Ами просто добре е достатъчно. Добре, господин Риърдън. Гласът на Еди едва се чуваше. Ще приготвя документите и ще ти ги изпратя. Можеш да кажеш да, Джим, и да го накараш да ги подпише. Да, господин Риърдън, не обичам да си имам работа с Джим. Ще изгуби два часа, за да се убеди, че ме е убедил, че ми прави услуга като приема. Еди седеше неподвижно и гледаше в чинията си. Какво има? Господин Риърдън, аз искам да ви благодаря, но няма никаква форма на благодарност, достатъчно голяма, за да... Виж, Еди, имаш за на добър бизнесмен, така че е по-добре да си кажем някои неща направо. Няма никакви благодарности в подобни ситуации. Не го правя за тагър трансконтинентал, това е проста, практична, себична постъпка от моя страна. Защо да прибирам парите си от вас сега, когато това може да се окаже смъртоносен удар за твоята компания? Ако фирмата ти не ставаше за нищо, щях да си ги поискам. И то бързо. Не се занимавам с благотворителност и не залагам на некомпетентни хора. Но вие все още сте най-добрата железопътна компания в страната. Когато линията Джон Голд бъде завършена, ще бъдете и финансово най-стабилната, така че имам солидна причина да чакам. Освен това, сте загазили заради моите релси. Имам намерение да ви видя как побеждавате. Все пак ви дължа благодарност, господин Риърдън, за нещо много по-голямо от благотворителност. Не, не разбираш ли? Тък му получих много пари, които не исках. Не мога да ги инвестирам. Нямам каквато и да е полза от тях така че един вид ми харесва, че мога да обърна тези пари срещу същите хора в същата битка. Самите те направиха възможно да мога да ви дам отсрочка и да ви помогна да се борите с тях. Видя как Еди потръпва, сякаш е бръкнал в раната. Именно това е ужасното. Кое? Онова, което ви сториха. И това, което вие правите в отплата. Искам да кажа. Той спря. Простете ми, господин Риърдън. Знам, че за бизнес не се говори така. Риърдън се усмихна. Благодаря, Еди. Знам какво имаш предвид. Но забрави. Да вървят по дяволите. Да. Само. Господин Риърдън, може ли да ви кажа нещо? Знам, че е напълно неуместно и не говоря като вице-президент. Давай. Не е необходимо да ви казвам какво означава вашето предложение за Дагни, за мен, за всеки честен човек в Тагър Трансконтинентал. Знаете го. И знаете, че можете да разчитате на нас. Но, но мисля, че е ужасно, дето Джим също ще извлече полза, че тъкмо вие сте човекът, който ще го спаси, него и хората като него, след като те. Риардън се засмя. Еди, какво ни пука за хора като тях? Ние караме експрес, а те се возят на покрива и вдигат шум, че те били лидерите. Защо трябва да ни интересува? Имаме достатъчно сили, за да ги мъкнем с себе си, нали? Няма да издържи. Лятното слънце пръскаше огнени петна по прозорците на града и малки искри по праха на улиците. Потоци топлина се изливаха във въздуха, издигайки се от покривите до белия циферблат на календара. Устройството продължаваше да работи, отбелязвайки последните дни на юни. Няма да издържи, казваха хората. Когато пуснат първия влак, по тая линия Джон Голд, релсите ще се разцепят. Никога няма да стигнат до моста. И да стигнат, мостът ще рухне под локомотива. Тварни влакове смъкваха релсите на Финикс-Дюранго от хълмовете на Колорадо на север към Уайоминг и към главната линия на Тагърт-Трансконтинентал, на юг към Ню-Мексико и към главната линия на Атлантик-Саутърн. Композиции от цистерни се разпръскваха като лъчи във всички посоки – от нефтените полета на Уайят до промишлените обекти в далечни щати. Никой не говореше за тях. Доколкото обществеността беше в течение, влаковете с цистерни се движеха тихо, като лъчи, и като лъчи ги виждаха едва когато се превръщаха в светлина на електрически лампи, в топлина на пещи, в движение на мотори, но сами по себе си те бяха незабележими като даденост. Железопътната компания Финикс Дюранго трябваше да спре да работи на 25 юли. Ханг Риърдън е алчно чудовище, казваха хората вижте какво богатство е натрупал. Да е дал някога нещо в замяна, да е показал и следа от обществено съзнание, пари, само това преследва. Ще направи всичко за пари. Какво му пука, че хората ще изгубят живота си, ако мостът му рухне? Семейство Тагърт са банделешояди шояди поколения наред. Говореха хората, в кръвта и ме. Спомнете си само, че родоначалник на това семейство е над Тагърт, най-отявлено антисоциалният негодник – който някога е живял, който е изпил кръвта на страната, за да изтиска от нея богатството си. Можете да сте сигурни, че един тагард няма да се поколебае да рискува живота на хората, за да изкара печалба. Купили са дълнокачествените релси, защото са по-ефтини от стоманените. Какво им пука за катастрофите и разкъсаните човешки тела, след като са си прибрали парите? Хората го казваха. Защото други хора го бяха казали. Не знаеха защо се говори и чува навсякъде. Не предлагаха и не търсеха причината. Причината им беше казал доктор Причът е най-наивното от всички суеверия. Източникът на общественото мнение, каза Клод Слейгънхуп в една реч по радиото. Общественото мнение няма източник. То е спонтанно всеобщо. То е отражение на колективния инстинкт, на колективния разум. Оран Бойл даде интервю за глоб. Новинарско списание с голям тираж. Интервюто беше посветено на сериозната социална отговорност на металурзите и подчертаваше факта, че металът изпълнява толкова много жизнено важни функции, че човешкият живот зависи от неговото качество. Според мен, никой не бива да използва човешките същества като опитни мишки при пускането на пазара на нов продукт, каза той, без да споменава имена. Ами не, не казвам, че мостът ще рухне каза главният металург на Associated Steel по телевизията. Изобщо не казвам това. Казвам само, че ако имах деца, нямаше да ги пусна да пътуват с първия влак, който ще прекоси този мост. Но това е само лично предпочитание, нищо повече, просто защото съм твърде привързан към децата. Не твърдя, че измишлетината на Риърдън и Тагърт ще се срине, писа Бъртрам къдър в бъдещето. Може да стане, а може и да не стане. Не това е важното. Важното е, каква защита има обществото срещу арогантността, себичността и лъчността на двама разюздани индивидуалисти, в чието биографии очевидно липсват каквито и да било обществено значими действия. Очевидно тези двамата се стремят да изложат на риск живота на техните другари заради самонадеяните си представи за способността си за съждение. Те са против мнението на поразително мнозинство от признати експерти. Трябва ли обществото да позволи това, ако това нещо се срути, няма ли да е твърде късно да се взимат предпазни мерки, няма ли да е като да заключваме обора, след като конят вече е избягал. Авторът на тази рубрика винаги е вярвал, че някои коне трябва да бъдат държани спънати и заключени съгласно общите социални принципи. Група, която се беше нарекла Комитет на безкорисните граждани, събираше подписи под петиция с искане за едногодишно проучване на линията, Джон Голд от страна на правителствени експерти, преди да се разреши на първия влак да премине по нея. В петицията се твърдеше, че подписалите я нямат друг мотив, освен чувство за граждански дълг. Първите подписи бяха на Балфио Банк и Морт Лиди. На петицията беше предоставено доста пространство и коментари във всички вестници. Беше приета с уважение, тъй като идваше от безкорисни хора. Вестниците не обърнаха никакво внимание на напредъка по изграждането на линията Джон Голд. Нито един репортер не беше изпратен на място. Цялостната политика на пресата беше изразена от един прочут редактор пет години преди това. Не съществуват обективни факти, беше казал той. Всяко отразяване на факти е просто нечие мнение. Следователно е безполезно да пишем за фактите. Неколцина бизнесмени смятаха, че трябва да се помисли за възможността Риардановият метал да има търговска стойност предприеха разследване на въпроса. Не наеха металурзи, които да изследват проби, нито пък инженери, които да посетят строителната площадка. Направиха проучване на общественото мнение. 10 000 души, гарантирано представителни за всеки възможен тип мислене, отговориха на въпроса: Бихте ли пътували по линията Джон Голд? Отговорът в огромното си мнозинство беше не -е, е. В обществото не се чуваха никакви гласове в защита на Риардановия метал и никой не придаваше значение на факта, че акциите на Тагърт Трансконтинентал се вдигат много бавно, почти тайно. Имаше хора, които наблюдаваха и играеха на сигурно. Господин Молан купи акции на Тагарт на името на сестра си. Бен Нили купи на името на братовчет си. Пол Ларкин ги купи под псевдоним. Не вярвам в предизвикването на противоречия, каза един от тези хора. О, да, разбира се, строежът върви по план, каза Джеймс Тагърт, вдигайки рамене на борда на директорите. Естествено, че можете да се чувствате напълно сигурни. Скъпата ми сестра не е човешко същество, а двигател с вътрешно горене, така че не бива да се чудим на успеха й. Когато Джеймс Тагард чу слух, че някакъв трегер на моста се е сцепил и е паднал, убивайки трима работници, той скочи на крака и изтича до кабинета на секретарката си, нареждайки да се обади в Колорадо чакаше притиснат в бюрото и сякаш търсеше защита. Очите му изглеждаха разфокусирани от паниката. И все пак той размърда остав нещо като усмивка и каза. Бих дал всичко, за да видя лицето на Хенри Риардън точно сега. Когато чу, че слухът е лъжлив, каза «Слава Богу!», но в гласа му имаше нотка на разочарование. «Голяма работа», каза Филип Риардън на приятелите си, когато чуха същия слух. Може би и той може да се провали някой път. Може би великият ми брат не е чак толкова велик, колкото си мисли. Скъпи, каза Лилиан Риърден на съпруга си, спорила съм за теб вчера. На чай, когато жените казаха, че Дагни Тагър ти е любовница. О, за Бога, не ме гледай така. Знам, че е абсурдно и им го върнах тъпкано. Просто глупавите кучки не могат да си представят никаква друга причина, която да накара една жена да се изправи срещу всички заради твоя метал. Естествено, аз разбирам. Знам, че тази тагард е напълно лишена от сексуалност и не давай пукната пара за теб. И скъпи, знам, че ако някога имаш кораж за нещо подобно, какъвто нямаш, няма да хукнеш след някаква изчислителна машина в костюм, ще хлътнеш по някоя руса. Женствена певица, която: Ама Хенри, аз само се шегувам. Не ме гледай така. Да гни, плачливо каза Джеймс Тагърт. Какво ще стане с нас? Тагърт Трансконтинентал е станала толкова непопулярна. Да гни се засмя, наслаждавайки се на момента, на всички моменти, сякаш радостното настроение беше непрестанно в нея и беше нужно съвсем малко, за да бликне навън. Смееше се с лекота, с отпусната и широко отворена уста. Зъбите й бяха прекалено бели на фона на загорялото от слънцето лице. Очите й гледаха с онзи поглед, който човек придобива сред природата, сякаш се взираха надалеч. При последните и няколко посещения в Нью Йорк, той беше забелязал, че тя го гледа така, сякаш не го вижда. Какво ще правим? Обществото е изцяло срещу нас. Джим, помниш ли историята, която разправят за над Тагърт? Бил казал, че завижда само на един от конкурентите си, на онзи, дето рекал, да върви по дяволите обществото щяло му се това да са негови думи. През летните дни, в тежката неподвижност на вечерите над града, имаше и моменти, когато някой мъж или жена, на пейката в парка, нагъла на улицата, на отворения си прозорец, прочиташе в някой вестник кратко съобщение за напредъка на линията. Джон Голд и поглеждаше града с внезапен прилив на надежда. Те бяха или най-младите, които чувстваха, че тъкмо това е събитието, което копнеят да видят да се случва на този свят – или най-старите, които вече бяха видели един свят, в който подобни събития се случват. Не се интересуваха от железопътните компании, не знаеха нищо за бизнеса, знаеха само, че някой се бори в една неравнопоставена битка и побеждава. Не се възхищаваха на целта на борците, вярваха на гласа на общественото мнение. И все пак, докато четяха, че линията расте, усещаха изкрицата на мига, и се чудеха защо тя правеше проблемите им да изглеждат по-малки. Мълчаливо, неизвестно на никого, освен на склада на Тагърт Трансконтинентал в Шайен и на офиса на линията Джон Голд в тъмната алея, товарите пристигаха и поръчките за вагони се трупаха за първия влак, който щеше да премине по линията Джон Голд. Дъгни Тагърт беше обявила, че първият влак няма да е пътнически експрес, натоварен със знаменитости и политици, както обикновено, а специален товарен влак. Товарът идваше от ферми, от складове за дървен материал, от мини из цялата страна, от отдалечени места, чието последни шансове за оцеляване бяха новите фабрики в Колорадо. Никой не пишеше нищо за тези клиенти, защото те не бяха безкорисни. Линията Phoenix Дюранго трябваше да затвори на 25. Първият влак на линията Джон Голд трябваше да тръгне на 22 юли. Ами, това е положението, госпожице Тагърт, каза делегатът на Съюза на локомотивните инженери. Не мисля, че ще ви позволим да пуснете този влак. Дагни седеше на очуканото си бюро пред мръсната стена на офиса си. Каза без да бърза, Изчезвайте. Това беше изречение, което човекът никога не беше чувал в лъскавите офиси на изпълнителните директори на железопътните компании. Изглеждаше шашнат. Дойдох да ви кажа, ако имате нещо да ми казвате, започнете от начало. Какво? Не ми казвайте какво няма да ми позволите. Ами исках да кажа, че няма да позволим на хората ни да карат вашия влак. Това е друго. Това решихме. Кой го реши? Комитетът. Това, което правите, е нарушаване на човешките права. Не можете да насилвате хората да излизат и да умират, когато този мост падне, само за да изкарват пари за вас. Тя взе празен лист хартия и му го подаде. Напишете го и ще подпишем договор за това. Какъв договор, че нито един член на вашия съюз няма да бъде наеман, когато иде да управлява локомотив по линията Джон Голд. Защо? Почакайте малко. Не съм казал. Не искате да подписвате такъв договор? Не, аз. Защо не? Ако знаете че мостът ще падне. Искам само. Знам какво искате. Искате да имате мъртва хватка върху хората си с помощта на работата, която аз им давам, както и върху мен, с помощта на хората си. Искате да предложа работата, но искате да направите невъзможно за мен да предложа работа. Сега ви давам избор. Този влак ще тръгне. Нямате избор за това. Но можете да изберете дали ще бъде каран от вашите хора или не. Ако изберете да не им позволите, влакът пак ще тръгне, дори и да трябва сама да карам локомотива. Сетне, ако мостът рухне, така или иначе няма да е останала никаква железопътна компания. Но ако не падне, нито един член на вашия съюз няма да получи, когато и да е работа по линията Джон Голд. Ако мислите, че аз имам по-голяма нужда от вашите хора, отколкото те от мен, направете съответния избор. Ако знаете, че аз мога да карам влак, но те не могат да построят железопътна линия, съобразете избора си с това. А сега, ще забраните ли на хората си да карат този влак? Не съм казал, че ще им забраним. Нищо не съм казал за забрана. Но не можете да принуждавате хората да рискуват живота си за нещо, което никой не е пробвал преди това. Няма да принуждавам никого да се качва. Какво ще направите? Ще си потърся доброволец. А ако никой от тях не пожелае, тогава това ще бъде мой проблем, не ваш. Е, трябва да знаете, че ще ги посъветвам да откажат. Давайте. Посъветвайте ги каквото искате. Кажете им каквото решите. Но ги оставете да изберат. Не се опитвайте да им забранявате. Циркулярът, който се появи във всяко депо по системата на Тагърт, беше подписан с Едуин Уилърс, оперативен вице-президент. Той изискваше инженерите, които искат да управляват първия влак по линията Джон Голд, да уведомят за това бюрото на господин Уилърс не по-късно от 11 сутринта на 15 юли. Беше 11 без четвърт, сутринта на 15-ти, когато телефонът в кабинета извъня. Беше Еди, обаждаше се от горните етажи на сградата, на тагарт пред прозореца й. Дагни, е по-добре да дойдеш, гласът му звучеше странно. Тя изтича през улицата, по мраморните подове на фуаетата, до вратата, на чието стъкло все още стоеше надписът Дагни Тагарт. Отвори вратата. Предверието на кабинета беше пълно. Хората стояха притиснати един към друг между масите до стените. Когато тя влезе, те всички свалиха шапките си във внезапно настъпилата тишина. Тя видя посивелите им коси, мускулестите рамене, видя усмихнатите лица на персонала си по бюрата и лицето на Еди Уилърс в края на стаята. Всички знаеха, че няма нужда да се казва нищо. Еди стоеше до отворената врата на нейния кабинет. Тълпата се разтвори, за да я пропусне. Той посочи стаята, а после и купчината писма и телеграми. Да гни, всеки един, каза той. Всеки един инженер на Тагърт Трансконтинентал. Тези, които можаха, дойдоха тук, някой чак от Чикагския клон. Той посочи пощата. Това са останалите. Ако трябва да сме точни, само трима не са се обадили. Единият е на почивка в горите на север, един е в болница, а един е в затвора за неразумно шофиране на колата си. Тя погледна мъжете, видя с подавените усмивки на тържествуващите им лица. Тя склони глава в знак на признание. Остана така за момент, с наведена глава, сякаш приемаше присъда, знаейки, че присъдата ще се изпълни и над нея, и над всеки човек в стаята, и над света отвъд стените на сградата. Благодаря ви, каза тя. Повечето от мъжете я бяха виждали много пъти. Загледани в нея, докато изправяше глава, много от тях си помислиха, за първи път и с удивление, че лицето на техния оперативен вице-президент е лице на жена и е красиво. Някой отзад в тълпата изведнъж извика бодро. Подяволите Джим Тагърт. Отговорът беше като експлозия. Мъжете се смееха, радваха се, избухнаха аплодисменти. Отговорът изобщо не беше пропорционален на изречението. Но изречението им беше дало повода, който търсеха. Изглежда аплодираха този, който го беше казал, с незачитане на авторитета. Но всички в стаята знаеха много добре кого всъщност поздравяват. Тя вдигна ръка. Твърде рано е, каза с усмивка. Изчакайте още седмица. Тогава трябва да празнуваме. И, повярвайте ми, ще празнуваме. Теглиха чоп за първия курс. Тя извади парче хартия от купчинка, съдържаща имената на всички. Победителят не беше в стаята, но беше един от най-добрите в системата, Пат Лоуган, Инженер на Тагърт Комет в Небраска. Обадете се на Пат и му кажете, че е понижен да кара товарен влак, каза тя на Еди и добави безгрижно. Сякаш го е решила в последния момент, но не успя да заблуди никого. А, да, кажете му, че ще пътувам с него в кабината на локомотива по време на този курс. Един стар инженер до нея каза с усмивка. Така си и мислех, госпожице Тагърт. Риърдън беше в Нью Йорк в деня, когато дъгни му се обади от кабинета си. Ханг, ще дам пресконференция утре. Той се засмя високо. Не. Да. Гласът извучеше искрено, но опасно и прекалено искрено. Вестниците внезапно са открили, че съществувам и задават въпроси. Аз ще им отговоря. Приятно прекарване. Ще бъде. Ще бъдеш ли в града утре? Ще ми се да дойдеш там? Добре. Не искам да го пропусна репортерите, които дойдоха на пресконференцията в офиса на линията Джон Голд, бяха млади хора, които бяха обучени да мислят, че работата им се състои в това да прикриват от света същността на явленията. Тяхно всекидневно задължение беше да служат като публика на някоя обществена фигура, която прави изявления за общественото благо, с изречения, внимателно подбрани така, че да не изразяват никакъв смисъл. Тяхната всекидневна работа беше да нахвърлят заедно думи, в каквато комбинация им харесва, стигат думите да не попадат в някаква последователност, която да казва нещо конкретно. Не можеха да разберат интервюто, което в момента получаваха. Дагни Тагърт стоеше зад бюрото си в кабинет, който изглеждаше като мазе на коптор. Носеше тъмно син костюм с бяла блуза с красива кройка, внушаващ вид на официална, почти военна елегантност. Седеше изправена с маниер на строго достоинство, Съвсем малко преувеличено. Риърдън седеше в един от тъглите на стаята, изтегнат на щупен футьойл. Дългите му крака бяха преметнати през едната му страна, а тялото му беше опряно на другата. Поведението му беше приятно неофициално, съвсем малко преувеличено. С ясния, монотонен глас на човек, който дава военен рапорт, без да поглежда в никакви документи, с поглед, прикован към хората, Дагни рецитираше технологичните факти за линията Джон Голд, давайки точни данни за същността на релсите, за капацитета на мостът, за метода на строеж, за разходите. След това, със сухия тон на банкер, тя обясни финансовите перспективи на линията и назова огромните печалби, които очакваше да направи. Това е всичко, каза тя. Всичко, каза един от репортерите няма ли да направите изявление за обществеността? Това е моето изявление. Но по дяволите искам да кажа, няма ли да се защитите? От какво? Не искате ли да ни кажете нещо, с което да оправдаете линията си? Казах го. Мъж с уста, застинала в постоянна подигравателна усмивка, попита, ами аз искам да знам, както и Бъртрам Скъдър каза, каква защита имаме ние в случай, че вашата линия не е толкова добра. Не се возете на нея. Друг попита: Няма ли да ни кажете какви са мотивите ви за да построите тази линия? Казах ви ги печалбата, която смятам да добия. Госпожице Тагърт, не казвайте това, извика младо момче. Той беше нов, още беше честен в работата си и чувстваше симпатии към Дагни Тагърт, без да знае защо. Това е грешен отговор. Точно това казват всички за вас. Нима? Сигурен съм, че нямахте предвид точно това, което прозвуча, и... и съм сигурен, че искате да го уточните. Ами добре, що мискате? Средната печалба на железопътните компании е 2% от инвестирания капитал. Индустрия, която прави толкова много, а печели толкова малко, трябва да се смята за неморална. Както обясних, стоиността на линията Джон Голд във връзка с трафика, който ще поема, ме кара да очаквам печалба от не по-малко от 15% от инвестицията. Разбира се, в наши дни всяка индустриална печалба над 5% се смята за незаконно лихварство. Все пак аз ще направя всичко възможно да накарам линията Джон Голд да изкарва печалба от 20% за мен, ако е възможно. Това беше моят мотив за да построя линията. Сега ясна ли съм? Момчето я гледаше безпомощно. Нямате предвид печалба за себе си, нали, госпожице Тагърт? Разбира се, искате да кажете печалба за акционерите. С надежда подсказа то. Нищо подобно. Случайно аз съм един от най-големите акционери на Тагърт Трансконтинентал, така че моят дял от печалбата ще бъде един от най-големите. Господин Риърдън е в много по-благоприятна позиция. Тъй като той няма акционери, с които да дели, или по-скоро бихте желали да направите собствено изявление, господин Риърдън. Да, с удоволствие, каза Риърдън. Тъй като формулата на Риърдъновия метал е моя лична тайна и с оглед на факта, че производството на метала струва много по-малко, отколкото вие, момчета, можете да си представите, очаквам да удара от обществото печалба от 25 на 100 през следващите няколко години. Какво искате да кажете с това, че ще ударете обществото, господин Риърдън? Попита момчето. Ако е вярно това, което съм чел в рекламите ви, че вашият метал ще надживее три пъти всеки друг и ще бъде на половин цена, няма ли обществото да получи много изгодна сделка? А, значи сте го забелязали, каза Риърдън. Вие двамата осъзнавате ли, че говорите за публикация? Попита човекът с подигравателната усмивка. Но господин Хопкинс... Каза Дагни с възпитано очудване. Има ли друга причина да си говорим с вас, ако не беше за публикация? Искате ли да цитираме всичко, което казахте? Надявам се да мога да ви се доверя, че със сигурност ще го цитирате. Ще ми направите ли услугата да го запишете дословно? Тя направи пауза. Изчака ги да приготвят моливите си и започна да диктува. Госпожицата Гард казва, Кавички, очаквам да направя куп пари от линията Джон Голд. Спечелила съм си ги. Затворете кавичките. Благодаря. Някакви въпроси, господа? Попита Риърдън. Нямаше въпроси. Сега трябва да ви кажа за откриването на линията Джон Голд, каза Дагни. Първият влак ще тръгне от гарата на Тагърт Трансконтинентал в Шайен, Уайоминг, в 4 следобед на 22 юли. Ще бъде специален товарен влак, състоящ се от 80 вагона. Ще бъде задвижван от дизелов локомотив с 4 двигателя и 8000 конски сили, който заемам от Тагърт Трансконтинентал за случая. Ще се движи без да спира до железопътния възел на Уайът в Колорадо и ще пътува със средна скорост от 100 мили в час. Моля, попита тя, чувайки дълго, тихо и свирване. Какво казахте, госпожице Тагърт? Казах 100 мили в час, с наклоните, завоите и всичко но не трябва ли по-скоро да намалите скоростта под нормалната, вместо да? Госпожице Тагърт, изобщо ли не взимате предвид общественото мнение? Напротив, правя го. Ако не беше общественото мнение и средна скорост от 65 мили в час, щеше да е напълно достатъчна. Кой ще управлява влака? Имах си някои проблеми с това. Всички инженери на Тагард искаха да го направят. Както и огнярите, спирачите и кондукторите трябваше да теглим жреби за всяко място в екипажа на влака. Инженерът ще бъде Пат Лоуган от Тагърт Комет, огнярят Ерей Макким. Аз ще пътувам в кабината на локомотива с тях. Не е възможно. Заповядайте на откриването. На 22 юли е. Пресата получава специална покана. Обратно на обичайната ми политика, преследвам публичност. Наистина. Искам да има прожектори, микрофони и телевизионни камери. «Предлагам да разположите няколко камери около моста. Падането му ще ви предостави някои интересни кадри. Госпожице Тагърт, попита Риърдън, защо не споменахте, че и аз ще пътувам с локомотива? Тя го погледна през стаята и за миг те бяха сами, издържайки погледите си. «Да, разбира се, господин Риърдън», отговори тя. Не го видя повече, докато не се погледнаха през перона на гарата на Тагарт в Шаен на 22 юли тя не търсеше никого, когато стъпи на перона. Чувстваше сякаш сетивата и са се слели, така че не могат да различат небето, слънцето или звуците на огромната тълпа, а възприемат само усещането за шок и светлина. И все пак, той беше първият човек, когато видя и не можеше да каже за колко време беше и единственият. Той стоеше до локомотива на влака на Джон Голд и говореше с някого извън обхвата на съзнанието й беше облечен в сив панталон и риза, изглеждаше като опитен механик, но лицата наоколо се пулеха, защото той беше Ханг Риардън от Риардън Стил. Високо над него тя видя буквите ТТ на сребристата предница на локомотива. Очертанията на машината бяха наклонени назад, прицелени в пространството. Помежду им имаше разстояние и тълпа, но очите му се спряха върху нея в момента, в който тя излезе. Погледнаха се и тя разбра, че и той се чувства като нея. Това нямаше да бъде сериозен риск, от който да зависи бъдещето им, а просто денят на тяхната радост. Работата им беше свършена. За момент бъдеще не съществуваше. Бяха си спечелили настоящето. Само ако човек се чувства изключително важен, беше му казала тя, може да се чувства наистина лек. Каквото и да означаваше движението на влака за останалите, за тях двамата единствено техните личности имаха значение в този ден. Каквото и да търсеха другите в живота. Правото им върху това, което чувстваха сега, беше единственото, което те двамата искаха да намерят. Сякаш си го казваха един на друг през перона. Сетне тя се извърна от него. Видя, че и тя е обект на наблюдение, че около нея има хора, че се смее и отговаря на въпроси. Не беше очаквала толкова голяма тълпа. Хората изпълваха перона. Коловозите, площада зад гарата, бяха се качили по покривите на товарните вагони, на страничните линии, по прозорците на всяка къща наоколо. Нещо ги беше привлякло тук, нещо във въздуха, което беше накарало в последния момент Джеймс Тагърт да пожелая да присъства на откриването на линията Джон Голд. Тя беше забранила: Ако дойдеш, Джим, беше казала, ще трябва да те изхвърля от собствената ти гара. Това събитие няма да видиш. След това беше избрала Еди Уилърс да представлява Тагърт Трансконтинентал на откриването. Гледаше тълпата и почувства едновременно очудване, че я гледат, след като това събитие беше толкова лично нейно, че нямаше как да бъде предадено. И усещането за съответствие. Те би трябвало да са тук, че би трябвало да искат да го видят, защото гледката на достижението е най-големия дар, който едно човешко същество Можеше да предложи на другите. Не чувстваше гняв към никого на света. Нещата, които беше понесла, бяха избледнели в някаква мъгла отвъд, като болка, която все още съществува, но няма силата да наранява. Тези неща не можеха да се изправят срещу реалността на този момент. Значението на този ден беше толкова блестящо и безмилостно ясно, колкото слънчевата светлина, плиснала се по сребристите повърхности на локомотива всички трябваше да го разберат сега, никой не можеше да се усъмни и тя нямаше кого да мрази. Еди Уилърс я наблюдаваше. Той стоеше на перона, заобиколен от директорите на Тагард, началниците на отдели, лидерите на гражданските организации и всички онези местни чиновници, които бяха убеждавали, подкупвали или заплашвали, за да им дадат разрешение да прекарат влак с 100 мили в час през градските зони. За първи път на този ден – за това събитие, титлата му на вице-президент му подхождаше и той я носеше умело. Но докато говореше с хората около себе си, очите му продължаваха да следят дагни в тълпата. Тя беше облечена в син панталон и Риза не осъзнаваше официалните си задължения, беше ги оставила на него, влакът беше единствената и грижа сега, сякаш тя беше единственият член на екипажа му. Тя го видя, приближи се и стисна ръката му. Усмивката изразяваше всичко, което нямаше нужда да си казват. Е, еди, сега ти си Тагърт Трансконтинентал. Да, тържествено и тихо каза той. Имаше репортери, които задаваха въпроси и които я повлякоха надалеч от него. И на него му задаваха въпроси. Господин Уилърс, каква е политиката на Тагърт Трансконтинентал по отношение на тази линия? Значи Тагърт Трансконтинентал е просто неутрален наблюдател. Нали, господин Уилърс? Той отговаряше доколкото можеше. Гледаше слънцето по дизеловия локомотив. Но това, което всъщност виждаше, беше слънцето на една полянка в гората и 12-годишното момиче, което му казваше, че един ден той ще трябва да й помага да управлява железопътна компания. Той гледаше отдалеч, докато екипажът на влака се подреди пред локомотива, за да посрещне батареята от камери. Дагни и Риардън се усмихваха. Сякаш позираха на фотосесия, посветена на летните вакансии. Пат Логан, инженерът, нисък, жилест, мъж с посивяла коса и надменно, загадъчно лице, позираше с вид на забавно безразличие. Рей Макким, огнярят, плещест млад гигант, се усмихваше едновременно от притеснение и превъзходство. Останалите от екипажа изглеждаха, сякаш щяха да намигнат на камерите. Един фотограф каза през смях, не можете ли да изглеждате малко по-обречени? Знам, че редакторът иска това. Дагни и Риърдън отговаряха на въпроси за пресата. В отговорите им вече нямаше подигравка, нямаше горчивина. Наслаждаваха се. Говореха така, сякаш въпросите бяха зададени добронамерено. Непреодолимо беше и в един момент, който никой не отбеляза, стана вярно. Какво очаквате да се случи на този курс? Попита репортер един от спирачите. Мислите ли, че ще стигнете? Мисля, че ще стигнем, каза спирачът. Както и ти, братче. Господин Логан, имате ли деца? Направихте ли някаква допълнителна осигуровка? Просто си мисля за моста. Не пресичайте моста, преди да съм стигнал до него. Презрително отговори Пат Лоуган. Господин Риърдън, откъде знаете, че релсите ви ще издържат? Човекът, който е научил хората да правят печатарски преси. Каза Риърдън. Той откъде е знаел, Кажете ми, госпожице Тагърт, какво ще поддържа влак от 7000 тона върху мост от 3000 тона? Моята преценка, отговори тя. Хората от пресата, които ненавиждаха собствената си професия, не знаеха защо и се радват днес. Един от тях, млад мъж с забележителни успехи зад гърба си и циничен поглед на два пъти по-възрастен. Каза изведнъж, знам какво искам да бъда. Искам да отразявам новините. Стрелките на часовника на гарата показваха 3,45. Екипажът тръгна към служебния вагон в далечния край на влака. Движението и шумът на тълпата затихваха. Без да имат съзнателно намерение, хората започнаха да се омълчават. Диспетчерът беше получил потвърждение от всеки местен оператор по линията, която прорязваше планината до нефтените полета на лаят на 300 мили разстояние. Той излезе от гарата, погледна дъгни, и даде сигнал, че коловозът е чист, застанала до локомотива, да гни вдигна ръка и повтори жеста му в знак, че е получила и разбрала нареждането. Дългата редица товарни вагони сякаш се протягаше надалеч, на отделни, правоъгълни звена, като гръбначен стълб. Когато кондукторът махна с ръка във въздуха в края й, тя направи знак с ръка в отговор. Риърдън, Лоуган и Матким стояха мълчаливо като почетен ескорт оставяйки я да се качи на борда първа. Когато започна да се изкачва по стъпалата от страни на локомотива, един репортер се сети за въпрос, който не беше задал. Госпожице Тагърт викна след нея. Кой е Джон Голд? Тя се обърна, хванала се за една метална тръба, с едната си ръка, увиснала за миг над главите на тълпата. Ние, отговори тя. Лоуган я последва в кабината, после и Макким, Риърдън се качи последен, след това вратата на локомотива се затвори безвъзвратно като пломбиран метал. Светофарите на моста, очертан на фона на небето, светеха в зелено. Между релсите, ниско над земята, също имаше зелени светлини, които се губеха в далечината, където релсите завиваха, и един друг зелен светофар стоеше на завоя, на фона на летните зелени листа, които също изглеждаха като светофари. Двама мъже държаха бяла копринена лента опъната през коловоза пред локомотива. Това бяха управителят на колорадския клон и главният инженер на Нили, който беше останал на работа. Еди Уилърс трябваше да пререже лентата и така да открие новата линия. Фотографите го поставиха внимателно, с ножица в ръка, с гръб към локомотива. Обясниха му, че трябва да повтори церемонията два или три пъти, за да им даде възможност да изберат снимки. Бяха приготвили нов топ лента. Той тъкмо щеше да се съгласи, но спря, не, каза изведнъж. Няма да бъде нагласено. С спокоен, авторитетен глас, глас на вице-президент, той нареди, сочейки фотоапаратите. Дръпнете се назад, много назад. Снимайте докато режа, след това бързо се махнете от пътя. Те се подчиниха, бързайки да се отдалечат напред по линията. Имаше само минута. Еди се обърна с гръб към камерите и застана между релсите с лице към локомотива. Държеше ножиците над бялата лента, свали шапката си и я хвърли настрани. Гледаше нагоре към машината. Лег вятър разрошваше русата му коса. Локомотивът беше като огромен сребърен герб с емблемата на Над Тагърт. Еди Уилърс вдигна ръка, тъкмо когато стрелката на часовника на гарата достигна 4 часа. Отваря я, пад!» – извика той. В момента, в който машината тръгна напред, той преряза бялата лента и отскочи от пътя й. От страничния коловоз видя как прозорецът на локомотива преминава покрай него и как да гни му маха в отговор на поздрава му. Сетне локомотивът замина, а той остана да гледа претъпкания перон, който се появяваше и изчезваше, докато товарните вагони потракваха покрай него. Синьо-зелените ленти на релсите, като че тичаха да ги посрещнат, като две строи изригнали от една единствена точка отвъд хоризонта. Траверсите се сливаха, като ги приближаваха в гладка струя, която изтичаше под колелата. Една размазана ивица се придържаше от страни на локомотива, ниско над земята. Дърветата и телеграфните стълбове изникваха пред погледа рязко и отминаваха, сякаш изтласкани назад. Зелените равнини се разливаха в бавен поток. На ръба на небето дълга планинска верига преобръщаше движението и сякаш следваше влака. Тя не чувстваше колелата под пода. Движението беше като гладък полет върху крилете на незатихващ импулс, сякаш локомотивът висеше над релсите и се носеше по течението. Не усещаше скоростта. Изглеждаше странно, че зелените сигнали на семафорите продължаваха да се приближават срещу тях и да изчезват на всеки няколко секунди. Знаеше, че семафорите са през две мили стрелката на скоростомера предпад логан сочеше 100 тя стоеше на стола на огняря и от време на време поглеждаше към логан той стоеше леко пригърбен отпуснат с ръка леко положена върху дросела сякаш случайно но очите му бяха приковани в коловоза отпред имаше лекотата на специалист толкова самоуверен че изглеждаше незаинтересован но това беше лекотата след огромна концентрация върху една работа която е абсолютно безмилостна. Рей Макким седеше на пейката зад тях. Риърдън стоеше в средата на кабината, с ръце в джобовете, разкрачен, стегнат, за да устои на движението, вторачен напред. Нямаше какво да го заинтересува в страни от коловоза. Той гледаше релсите. Собственост, мислеше си тя, поглеждайки назад към него, нямаше ли хора, които не знаеха нищо за същността й и се съмняваха в реалността й, не, тя не се състои от документи, печати и разрешителни. Ето я, в очите му. Звукът, изпълващ кабината, изглеждаше като част от пространството, което прекосяваха. В него се смесваха ниското бучене на двигателите, острото тракане на множество части, които звънтяха с звуците на различни парчета метал и високия, лек звън на вибриращите прозорци. Наоколо профучаваха предмети. Цистерна, дърво, колиба, силос, за зърно. Движеха се като чистачки на стъкло. Издигаха се, описваха крива линия и изчезваха назад. Телеграфните жици се състезаваха с влака, издигайки се и падайки от стълб до стълб, в равномерен ритъм, като кардиограма на стабилен пулс, изписана в небето. Тя погледна напред, в маранята, където релсите и хоризонтът се сливаха. Мараня, която можеше да се разкъса всеки миг от някакво нещастие чудеше се защо се чувства по-сигурна от всеки друг път, когато е била в вагон зад локомотива. Беше по-сигурна тук, където, ако се появи препятствие, гърдите й и предното стъкло щяха първо да се размажат в него. Тя се усмихна, проумяла отговора. Беше сигурността да си пръв, да виждаш и да осъзнаваш напълно посоката си, не сляпото чувство, че някаква непозната сила отпред те влачи към неизвестността. Това беше най-великото чувство в живота. Не да вярваш, а да знаеш. Стъклата по прозорците на кабината караха растилащите се поля да изглеждат още по-необятни. Земята изглеждаше така отворена за движението, както за погледа. И все пак нищо не беше далеч, всичко можеше да бъде достигнато. Едва беше зърнала проблясъка на езерото, миг по-късно вече беше до него и го отминаваше. Това беше странен рекурс между зрението и допира между желанието и удовлетворяването му, между думите штракнаха остро в съзнанието и след моментно сепване, духа и тялото. Първо гледката, после физическото изражение. Първо мисълта, после целенасоченото движение по правата линия на един коловоз към набелязаната цел. Можеше ли едното да има значение без другото? Не беше ли лошо да искаш, без да се движиш? Или да се движиш без цел, чия зла воля бродеше по света, опитвайки се да отдели двете и да ги насочи едно срещу друго. Тя поклати глава. Не искаше да мисли или да се чуди защо светът зад нея беше такъв. Не я интересуваше. Тя летеше надалеч от него със скорост 100 мили в час. Наведе се да отвори прозореца до себе си и почувства вятъра от скоростта да отвява косата от челото й. Облегна се назад, осъзнавайки единствено удоволствието, което изпитваше. Но умът й продължаваше да препуска счупени парченца от мисли прелитаха през вниманието й, като телеграфни стълбове по линията. Физическо удоволствие ли? Това е влак, направен от стомана, движещ се по релси от риърданов метал, задвижван от енергията на горящ петрол и електрически генератори. Това е физическо усещане за физическо движение през пространството. Но дали това е причината и значението на онова, което усещам сега? Не го ли наричат ниска, животинска радост, това чувство, че въобще не ми пука, ако релсите се струшат на парчета под нас, няма, но пак нямаше да ми пука, само защото съм преживяла това. Ниско физическо, материално, унизително телесно удоволствие, тя се усмихна с затворени очи, а вятърът препускаше в косата й. Отвори очи и видя, че Риърдън гледа надолу към нея. Беше същият поглед, с който наблюдаваше коловоза почувства силата на волята си повалена с един единствен тъп удар, който сякаш я е лиши от способността да се движи. Издържа погледа му, облегната в стола си, докато вятърът притискаше тънкия плат на ризата към тялото й. Той погледна в страни, а тя се съсредоточи отново върху гледката. Земята се разтваряше главоломно пред тях. Не искаше да мисли, но звукът на мисълта й продължаваше, като бученето на двигателите сред звуците на локомотива. Погледна кабината около себе си. Фината стоманена мрежа на тавана, редицата нитове въгъла, които съединяваха листата стомана. Кой ги е направил? Грубата сила на човешките мускули. Кой е направил така, че да е възможно четирите стрелки и трите лоста пред Пат Логан да издържат невероятната мощ на 16-те двигателя под тях и да я подчиняват на ръката на един човек, който ги контролира без усилие? Тези неща и способността. От която произлизаха. Това ли беше стремежът, който хората схващаха като зло? Това ли наричаха долен интерес към материалния свят? Това ли беше да си роб на материалното? Това ли беше отстъплението на човешкия дух пред тялото? Тя разтърси глава, сякаш искаше да изхвърли въпроса през прозореца и да го остави да се разбие на парчета някъде край линията. Погледна слънцето и летните поля. Нямаше нужда да мисли, защото тези въпроси бяха само подробности, парченца от една истина, която тя знаеше и винаги е знаела. Нека отминат като телеграфните стълбове. Нещата, които знаеше, бяха като жиците, които летяха в непрекъсната линия. Думите, които изразяваха това, и пътуването, и чувствата й, и целият човешки свят, бяха. Толкова е просто и правилно погледна пейзажа от известно време забелязваше човешки фигури, които профучаваха на странно правилни интервали покрай коловоза. Но те отминаваха толкова бързо, че не можеше да схване значението им, докато, като квадратите на филм, кратките кадри се сляха в едно и тя го разбра. Беше накарала да охраняват линията след завършването, но не беше наела тази верига от хора, която виждаше да се ниже до релсите. По една самотна фигура стоеше на всеки километричен камък. Някои бяха млади момчета, ученици, други, толкова стари, че силуетите на телата им изглеждаха приведени на фона на небето. Всички бяха въоръжени с каквото бяха намерили, от скъпи ловни пушки до стари мускети. Всички носеха железничарски шапки. Това бяха синовете на служителите на Тагард и старите железничари, които се бяха пенсионирали след цял живот в служба на Тагард. Бяха дошли, без да ги повикат, за да охраняват влака. Когато локомотивът минаваше покрай тях, всеки заставаше мирно и вдигаше пушката си за почест. Когато го разбра, тя избухна в смях, внезапно като вик. Тя се разтърси от смях като дете. Звучеше като ридание от облегчение. Пат Логан кимна с лека усмивка. Отдавна беше забелязал почетната гвардия. Тя се наведе към отворения прозорец и размаха ръка с широко, триумфално движение, поздравявайки мъжете край коловоза на склона на един далечен хълм, видя голяма група хора с размахани ръце на фона на небето. Сивите къщи на едно село бяха пръснати из долината под тях, сякаш захвърлени там и забравени. Покривите бяха изкривени, хлътнали, а годините бяха отмили цвета на стените. Може би много поколения бяха живели там. И нищо не бележеше от минаването на дните им, освен движението на слънцето от изток на запад сега тези хора се бяха качили на хълма, за да видят една сребърна комета, която прорязва долините им, като звук на сигнална тръба, сред дългата и тежка тишина. Когато къщите започнаха да се виждат по-често, по-близо до линията, тя видя хора по прозорците, по верандите, по далечните покриви. Видя тълпи, блокирали пътищата по прелезите. Пътищата прелитаха отстрани като перки на вентилатор и тя не можеше да различи човешките фигури само ръцете им, които поздравяваха влака като клони, разлюлени от вятъра на скоростта му. Те стояха под люлеещите се червени светлини на предупредителните сигнали, под табелите с надпис «Спри», «Огледай се», «Ослушай се». Гарата, покрай която прелетяха, докато преминаваха през един град с 100 мили в час, беше като люлееща се скулптура от хора, от пероните до покрива. Тя зърна размаханите ръце, хвърлените във въздуха шапки, както и нещо, което хвърлиха по локомотива. Оказа се букет цветя. Докато навъртаха милите, градовете отминаваха покрай тях, с гарите, на които не спираха, с тълпите хора, които бяха дошли само да видят, да се радват и да се надяват. Тя виждаше гирлянди от цветя под изцапаните, с са сажди стрехи на старите гари и знамена в червено, бяло и синьо по проядените от времето стени. Беше като картините, които беше виждала и на които беше завиждала в учебниците по история на железниците картини от ерата, когато хората са се събирали, за да се поздравят с първия курс на нов влак. Беше като в епохата, когато над Тагарт е обикалял страната и всички спирки по пътя му били белязани от хората, копнеещи да видят как изглежда едно достижение. Тази ера, мислеше тя, е отминала. Поколенията са се сменяли, без да има събитие, което да посрещнат без да има какво друго да видят, освен удължаващите се покнатини по стените, построени от над Тагърт, година след година. И все пак хората дойдоха отново, както идваха и по негово време, движени от същия импулс. Погледна Риардан. Той стоеше облегнат на стената, без да забелязва тълпите, безразличен към възхищението. Той гледаше работата на коловоза и на влака с концентрацията на специалист, който има професионален интерес, Поведението му издаваше, че ще отхвърли като маловажна всяка мисъл, те го харесват. Докато мисълта, която пробягваше в ума му, беше работи. Високото му тяло, в простото сиво на панталона, и ризата, изглеждаше така, сякаш голо, готово за действие. Панталонът подчертаваше дългите линии на краката му, леката, стабилна стойка, сякаш той беше готов да се втурне напред всеки момент. Късите ръкави подчертаваха гъвкавата сила на ръцете му, а разтворената риза оголваше стегнатата кожа на гърдите му. Тя се извърна внезапно, разбрала, че се обръща към него твърде често. Но този ден не беше свързан с миналото или бъдещето. Мислите й бяха свободни от всякакви заключения, така че тя не видя никакво друго значение в това. Само мигновената сила на чувството, че е затворена с него, слепени са в това купче въздух. А близостта на присъствието му съпровожда усещането и за този ден, също както релсите съпровождат полета на влака. Тя се обърна решително и погледна назад. Той я е гледаше. Той не се извърна, а издържа погледа й, студено и напълно съзнателно. Тя се усмихна предизвикателно, без да си дава сметка за пълното значение на усмивката си, знаейки само, че това е най-силният удар, който може да нанесе по каменното му лице. Изпита внезапно желание да го види да трепери, да изтръгне вик от него. Обърна глава, бавно усещайки безразсъдна радост, чудейки се защо й е толкова трудно да диша. Седеше облегната на стола си, гледаше напред, знаейки, че той я усеща така, както и тя него. Намираше удоволствие в особеното самоосъзнаване, което това и носеше. Когато кръстосваше крака, когато се облягаше на ръката си на рамката на прозореца, когато отмахваше косата от челото си, всяко движение на тялото й беше съпроводено от едно чувство, което тя не искаше да признае. Дали той го вижда? Градовете останаха назад. Линията се катереше из все по-мрачни и трудно достижими местности. Релсите продължаваха да изчезват зад завоя, а хребетите на хълмовете продължаваха да се приближават, сякаш долините бяха надиплени като плисета. Плоските каменни плата на Колорадо приближаваха линията, а далечните небесни простори се гушеха във вълните от синкави планини. Далеч напред те видяха мъгла от дим на фабрични комини, после мрежа от кабели на електроцентрала и самотната кула на стоманена конструкция. Приближаваха Денвър. Тя погледна Пат Логан. Той се беше навел малко повече напред. Тя видя леко стягане в пръстите на ръцете и в очите му. И той. И тя знаеха каква е опасността от прекосяването на град със скоростта, с която пътуваха. Беше само за няколко минути, но ги удари като монолитно цяло. Първо видяха самотните силуети на фабриките да преминават покрай прозорците, сетне силуетите се стопиха в неясните очертания на улиците. После делтата от релси се разпростря пред тях, като устата на фония, която ги всмуква в гарата на тагарт. Защитени единствено от малките зелени маниста светлина, Пръснати по земята. От височината на кабината виждаха товарните вагони на страничните коловози да преминават покрай тях като плоски и вици покриви. Черната дубка на влаковото депо да прелита покрай лицата им. Те профучаха през експлозия от звук. Колелата тракаха срещу стъклените плоскости на свода. Тълпата надаваше одобрителни викове, които се плискаха като вода в мрака между стоманените колони, а те летяха към блестящата арка. И зелените светлини, увиснали в небето отвъд, зелени светлини, като дръжки на врати в пространството, които отваряха пред тях врата след врата. След това видяха задръстените улици, които се изгубваха зад тях, отворените прозорци, натъпкани с човешки фигури, писъка на сирените и от покрива на един далечен небостъргач, облак от конфети, трептящ във въздуха, хвърлен от някой, който е видял прелета на един сребърен куршум през един град, застинал неподвижно, за да го наблюдава. Отново бяха навън, на ръба на едно скалисто плато, и ужасно бързо планините се оказаха пред тях, сякаш градът ги беше хвърлил право срещу гранитна стена и някакъв тънък перваз ги беше уловил на време. Катериха се по склона на отвесна пропаст, земята се търкаляше под тях и надолу изчезваше а огромните редици от скални блокове се издигаха нагоре и препречваха слънцето, оставяйки ги да летят през синкавия сумрак, без да виждат земя или небе. Завоите на релсите станаха като серпентини сред стените, които се приближаваха към тях, сякаш за да ги смачкат. Но понякога линията ги пробиваше и планините се разделяха, разтваряха се като две крила на края на релсите, едното зелено, покрито като сплътен килим от отвесните игли на боровете, а другото, червеникаво-кафяво, от гола скала. Тя погледна надолу през отворения прозорец и видя сребърната стена на локомотива да виси в празното пространство. Далеч отдолу тънката нишка на един поток падаше от една издатина на друга, а папратите, наведени към водата, бяха всъщност трептящите върхове на брези. Видя опашката от товарни вагони на локомотива да се извива покрай един гранитен склон под него, мили разкривен каманак видя спиралата от синьо-зелени релси, дълъг като зад влака. Една скална стена изникна пред тях, изпълни предния прозорец, затъмни кабината. Беше толкова близо, сякаш нямаше да могат да я е избегнат за останалото им време. Но тя чу скърцането на колелата по завоя и светлината избухна отново. Тя видя открит отрязък от релси на тесния ръб. Ръбът завършваше в празното пространство. Носът на локомотива сочеше право в небето. Нямаше нищо, което да ги спре, освен двете релси от синьо-зелен метал, които завиваха по ръба. Да поемат удърната тежест на 16 двигатели, мислеше си тя, натиска на 7000 тона стомана и товар, да ги издържат, да ги овладеят и да ги завъртят по завоя. Това беше невъзможно постижение, извършено от две метални ивици, не по-широки от ръката й. Какво правеше това възможно? Каква сила беше дала мощ на невидимата подредба на молекулите мощ, от която зависеха живота им и живота на всички хора, които чакаха 80-те товарни вагона. Тя видя лицето и ръцете на един мъж, осветени от една лабораторна пещ над бялата течност от металната проба. Почувства напора на емоция, която не можеше да сдържи, сякаш нещо изригна в нея. Тя се обърна към вратата на машинното отделение, отвори я с остро изкърцване, и се втурна сред горещината на двигателите. За миг почувства сякаш е сведена до едно единствено сетиво слуха и онова, което остана от слуха й, беше един дълъг, извисяващ се и спадащ крясък. Тя стоеше в люлеещата се, затворена метална камера, гледайки огромните генератори. Искаше да ги види, защото чувството й за триумф беше свързано с тях, с любовта и към тях, с причината за труда на живота й, който беше избрала противоестествената яснота на силната си емоция, тя почувства, че е на път да проумее нещо, което никога не е знаела и което трябва да знае. Тя се разсмя силно, но не чу звука. Нищо не можеше да се чуе от непрекъснатата експлозия. Линията Джон Голд извика тя, за да се наслади на прииждащия от устните си глас. Тръгна бавно покрай двигателите по тесен проход между тях и стената. Чувстваше се нескромно, като натрапник, сякаш се беше промъкнала в някакво живо същество, под сребърната му кожа и наблюдаваше как животът му пулсира в сиви метални цилиндри, в извити серпентини, в запечатани тръби, в конвулсивното въртене на остриетата в металните клетки. Огромната сложност на формата над нея беше прокарана по невидими канали, а мощта, която беснееше вътре, беше доведена до крехките стрелки на стъклените циферблати, до зелените и червените маниста, светещи на таблата, до високите, тесни шкафове с шаблонен надпис високо напрежение. Защо винаги изпитваше това радостно чувство на увереност, когато гледаше машини? Имаше два аспекта, считани за нечовешки, които явно отсъстваха в тези гигантски форми безпричинността и безцелността. Всяка част от моторите беше въплатен отговор на защо и заради какво като стъпките на един живот, избран от този витум, който тя обожаваше. Двигателите бяха морален кодекс, излят от стомана. Те са живи, мислеше си тя, защото са физическата форма на действието на жива сила, на разум, който е бил в състояние да схване цялата им сложност, да предопредели целта й, да й придаде форма. За Мики се стори, че двигателите са прозрачни и че вижда мрежата на нервната им система. Това беше мрежа от връзки по-сложни и по-важни от всичките им кабели и вериги. Рационалните връзки, създадени от този човешки ум, който за първи път беше създал всяка една тяхна част. Те са живи, мислеше си, но душата им се управлява дистанционно. Душата им е у всеки човек, който има способността да достигне подобно постижение. Ако душата изчезнеше от света, двигателите щяха да спрат, защото това е силата, която ги поддържа в движение, а не горивото под краката й. Ако душата изчезне, горивото би станало отново първичен разтвор, а стоманените цилиндри биха се превърнали в петна ръжда по стените на пещерите на треперещи диваци. Това беше силата на живия разум, силата на мисълта, избора и целта. Тя си проправяше път обратно към кабината, усещайки, че иска да се смее, да коленичи или да вдигне ръце искайки да освободи онова, което чувства, знаейки, че то няма форма или израз. Спря. Видя Риардън да стои до стъпалата на вратата на кабината. Гледаше я така, сякаш знаеше защо е избягала и какво чувства. Стояха неподвижни, телата им се превърнаха в погледи, които се срещнаха в тесния проход. Пулсът и беше в хармония с пулса на двигателите, и тя чувстваше, че и двата сякаш произлизат от него. Ритъмът на сърцето й заличаваше волята й. Върнаха се обратно в кабината мълчаливо, знаейки, че това е бил един миг помежду им, който не бива никога да се споменава. Скалите отпред бяха от блестящо, течно злато. Дългите сенки се протягаха в долините отдолу. Слънцето слизаше към върховете на запад. Те се движеха на запад и нагоре към Слънцето. Небето вече беше потъмняло до синьо-зеления цвят на релсите, когато видяха комините в една далечна долина. Беше един от новите градове в Колорадо, градовете, които бяха израснали като лъчи от нефтените полета на Уайят. Видя острите очертания на модерни къщи, плоските покриви, огромните прозорци. Беше твърде далеч, за да различи хората. В момента, в който си помисли, че едва ли наблюдават влака от такова разстояние, измежду сградите излетя ракета, издигна се високо над града и се пръсна като водопад от златни звезди в потъмняващото небе хората, които не можеше да види, виждаха ивицата на влака на склона на планината и изпращаха салют, самотен огнен изблик в полумрака, символ на радостта или вик за помощ. Отвъд следващия завой, сред внезапно отворилото се пространство, тя видя две точки от електрическа светлина, бяла и червена, ниско в небето. Не бяха самолети, тя видя конусите на металните кули, които ги поддържаха и в мига, в който разбра, че това са кулите на Уайът Ойл, видя, че релсите тръгват надолу, че земята се разтваря, сякаш планините са се отдръпнали в страни, а в дъното, в подножието на хълма на Уайът, от другата страна на пролома на каньона, тя видя моста от Риърданов метал. Летяха надолу, тя забрави за внимателно изчисление наклон, за огромните завои и постепенното спускане, чувстваше се така, Сякаш влакът се гмуркаше надолу, с главата напред, и виждаше, как мостът тръсте, за да ги посрещне. Малък, квадратен тунел от метална дантела с няколко кръстосани във въздуха гради, синьо-зелени и блестящи, осветени от дълъг лъч слънчева светлина от залеза, през някакъв процеп в преградата от планини. До моста имаше хора тъмните вълни на тълпата, но те сякаш изпаднаха извън периферията на съзнанието й. Тя чуваше повишаващия се, ускоряващ се звук на колелетата, а някаква музикална тема в техния ритъм се опитваше да пробие мозъка й. Ставаше все по-силна, избухна внезапно в кабината, но тя знаеше, че беше само в нейния ум. Петият концерт на Ричард Хали, мислеше си тя, за това ли го е написал. Дали е познавал това чувство? Движеха се по-бързо тя си мислеше, че бяха напуснали земята, запратени от планините като от трамплин, и сега плуваха из пространството. Това не е честно изпитание, помисли си, изобщо няма да докоснем моста. Видя лицето на Риардън над себе си, издържа погледа му и главата й падна назад, така че лицето й застана точно под неговото, чуха звънтенето на метала, чуха дрънчене под краката си. Диагоналите на моста се мяркаха неясно през прозорците, издавайки звук на метална тръба, която се удря в колчетата на някаква ограда. Сетне прозорците изведнъж станаха ясни. Неудържимото им движение напред, след гмуркането ги, извеждаше нагоре по хълма. Кулите на Уайят Ойл се люлееха пред тях. Пат Лоуган се обърна, погледна Риърдън с нещо като намек за усмивка, и Риърдън каза: Това е надписът на края на един покрив гласеше «Железопътен възел Уайет». Тя го гледаше, усещайки, че в него има нещо странно, докато разбра какво е. Надписът не се движеше. Най-силното сътресение за това пътуване беше осъзнаването, че локомотивът не се движи. Тя чу някъде гласове, погледна надолу и видя, че на перона има хора. После вратата на кабината се отвори. Знаеше, че трябва да слезе първа и стъпи на ръба. В тази секунда тя чувстваше крехкостта на собственото си тяло, лекотата да стои изправена в цял ръст под течението на въздуха. Залови се за металните тръби и тръгна надолу по стълбата. Беше на половината път, когато усети дланите на мъжки ръце да обхващат силно ребрата и кръста й, да я откъсват от стъпалата, да я понасят във въздуха и да я свалят на земята. Не можеше да повярва, че момчето, което се смееше в лицето й, беше Елис Уайет. Напрегнатото, Присмехулно лице, което помнеше, сега имаше чистотата, енергията и радостната добронамереност на дете, попаднало в онзи свят, за който той беше предназначен. Тя се облегна на рамото му, чувстваше се нестабилно на неподвижната земя, на ръката му, която я беше прегърнала, смееше се, слушаше нещата, които той казваше, отговаряше му. Нима не знаеше, че ще го направим? След миг видя лицата, които ги заобикаляха. Това бяха акционерите на линията Джон Голд, хората, които стояха зад двигателите Нилсън, автомобилите Хамънд, леярната Стоктън и всичко останало. Тя стискаше ръцете им, речи нямаше. Стоеше до Елис леко отпаднала, отмахвайки косата от очите си, оставяйки следи от сажди по челото си. Стискаше ръцете на мъжете от екипажа на влака, без думи, с отпечатъка на усмивки по лицата им. Около тях Блестяха светкавиците на фотоапаратите, а някакви хора им махаха от съоръженията на нефтените кладенци по склоновете на планините. Над главата й, над главите на тълпата, буквите ТТ на сребърния герб бяха осветени от последните лъчи на залязващото слънце. Елис Уайят беше поел контрола. Водеше ги на някъде, проправяше пътека през тълпата с ръка, когато един от мъжете с фотоапаратите си проби път до нея. Госпожице Тагърт, извика той. Ще направите ли изявление за обществеността? Елис Уайят посочи дългата редица товарни вагони. Вече го направи. След това тя седеше на задната седалка на открита кола, движеща се по извивките на планински път. Мъжът до нея беше риърдън, а шофьорът Елис Уайят. Спряха до една къща на ръба на една скала. Наоколо не се виждаха други жилища, а само всичките нефтени кладенци, разпръснати по склоновете под нея. Разбира се, и двамата ще останете в дома ми за през нощта, каза Елис Уайт, докато влизаха. Къде очаквахте да спите? Тя се засмя. Не знам, изобщо не бях помислила за това. Най-близкият град е на час път с кола. Там отиде да екипажът ти. Момчетата в местната служба организират парти в тях на чест. Както и целият град. Но казах на Тед Нилсън и на другите, че за теб няма да организираме банкети и речи. Освен ако не искаш. За Бога, не, каза тя. Благодаря, Елис. Беше тъмно, когато седнаха на масата за вечеря в една стая с големи прозорци и няколко скъпи мебели. Вечерята беше сервирана от мълчалива фигура с бяло сако, единственият друг обитател на къщата, възрастен индиец с каменно лице и вежливи маниери. Няколко светлинки бяха пръснати из стаята, пред нея и зад прозорците, свещите на масата светлините на сондажните кули и звездите. Да не мислиш, че ръцете ти сега са пълни, казваше Елис Лайет. Дай ми само година и ще ти дам нещо, което да те държи заета. Два влака с цистерни на ден ли дъгни, ще бъдат четири или шест, или колкото искаш да напълня. Той посочи светлинките по планините. Това ли? Това е нищо в сравнение с онова, което съм приготвил. Той посочи на запад. Проходът Буена Есперанса на 5 мили от тук. Всички се чудят какво правя с него. Има петролни шисти. Преди колко време се отказаха да опитват да извличат петрол от шисти, защото било твърде скъпо? Чакай само да видиш процеса, който съм развил. Това ще бъде най-ефтиният петрол, който ще плисна в лицата им, при това в неограничени количества. Безкраен запас, който ще накара и най-големият петролен басейн да прилича на кална локва поръчах ли тръбопровод? Ханг, двамата ще трябва да построим тръбопроводи във всички посоки до. О, моля за извинение. Дори не се представих, когато си говорихме на гарата. Дори не съм ти казал името си. Риардън се усмихна леко. Вече го отгатнах. Съжалявам, не исках да бъда небрежен, но бях твърде развълнуван. За какво беше развълнуван? Попита Дагни с присвити от насмешка очи. Лаят издържа погледа и за миг, отговорът му съдържаше тържественост и напрежение, които се изразяваха странно, чрез усмивка в гласа му. За най-красивия шамар, който съм получавал и който си заслужих. Искаш да кажеш за първата ни среща? Искам да кажа за първата ни среща. Не дей. Беше прав. Така беше. За всичко, освен за теб. Дагни да открия изключение след години на да вървят по дяволите. Искаш ли да пусна радиото и да чуем какво говорят за вас двамата тази вечер? Не. Добре. Не искам да ги слушам. Да се задавят с речите си. Сега всички искат да се примъкнат на печелившата страна. Ние сме печелившата страна. Той погледна Риърдън. На какво се смееш? Винаги съм бил любопитен да видя какво представляваш. Никога не съм имал шанса да бъда онова, което представлявам, освен тази вечер. Нима живееш тук сам? Просто така, отдалечен на мили от всичко. Лаят погледна прозореца. Аз съм само на няколко крачки от всичко. Ами хората? Имам стаи за гости за онези хора, които идват да ме видят по работа. Искам да има колкото се може повече разстояние между мен и всички други видове хора. Той се наведе напред, за да напълни чашите им с вино. Ханк, защо не се преместиш в Колорадо? Да върви по дяволите Нью-Йорк и източното крайбрежие. Това е столицата на Възраждането. На Второто Възраждане, не на картините с маслени бои и на катедралите, а на нефтените кули, електроцентралите и двигателите от риърданов метал. Имало е каменна епоха и желязна епоха, а сега ще я нарекат епохата на риърдановия метал, защото няма граници за онова, което металът ти направи възможно. Ще купя няколко квадратни мили в Пенсилвания, каза Риардан, тези около завода щеше да е по-ефтино да построя клон тук, както исках, но знаеш защо не мога, така че да вървят по дяволите. Така или иначе ще ги победя. Ще разширя завода и ако тя може да ми предостави тридневен товарен превоз до Колорадо, ще се състезавам с теб за това кой ще създаде капитала на възраждането. Дай ми година, каза да гни, да пускам влакове по линията Джон Голд, дай ми време да възстановя системата на Тагард, и ще ти дам тридневен товарен превоз през целия континент, по релси от Риарданов метал, от океан до океан. Чудеше се какво харесва в звука на смеха на Уайят. Гласовете им, дори нейният собствен, криеха нотка, която тя не беше чувала никога преди. Когато станаха от масата, тя забеляза с очудване, че свещите бяха единственото осветление в стаята. Беше се чувствала сякаш седеше под силна светлина. Елис Уайят вдигна чашата си, Погледна ги в лицата и каза: За света такъв, какъвто изглежда сега, и изпразни чашата си с едно единствено движение. Тя чу трясъка от струшеното в стената стъкло в същия момент, в който видя въртеливото движение, извивката на тялото му, замаха на мишницата му, страховитата сила на ръката му, която беше хвърлила чашата през стаята. Това не беше обикновен жест, който се прави на празник, а жест на буен гняв, яростен жест движение, което замества вика на болка. Елис, прошепна тя, какво има? Той обърна поглед към нея. Със същата внезапност, очите му се бяха изяснили, лицето му беше спокойно, онова, което я оплаши, беше, че го видя да се усмихва нежно. Съжалявам, каза той. Няма значение. Ще се опитваме да мислим, че ще трае дълго. Земята долу беше набраздена от лунната светлина, когато Лаят ги поведе по външното стълбище към втория етаж на къщата, към откритата галерия пред вратите на стаите за гости. Пожела им лека нощ и чуха стъпките му да слизат по стълбите. Лунната светлина сякаш поглъщаше звука, точно както поглъщаше цвета. Стъпките потънаха в далечното минало. И когато замряха, тишината се превърна в самота, която е траяла дълго, като че никъде не беше останал нито един човек. Тя не се обърна към вратата на стаята си. Той не помръдна. На нивото на краката им нямаше нищо освен тънък, парапет и празното пространство. А главатите очертания на къщата се губеха някъде долу, сенките повтаряха стоманения силует на кулата, пресечен от острите черни парчета блещукаща скала. Няколко светлини, в бяло и червено, трептяха в ясния въздух, като капки дъжд, уловени по краищата на стоманените трегери. Някъде далеч три от малките капчици бяха зелени, подредени в редица покрай коловоза на Тагарт. Отвъд тях, в края на пространството, увиснал на бяла дъга, висеше мрежестият правоъгълник на моста. Тя почувства някакъв ритъм, без звук или движение, усещане за пулсиращо напрежение, сякаш колелата на линията Джон Голд продължаваха да се движат. Бавно, отговаряйки и съпротивлявайки се на неизречен призив, тя се обърна и го погледна. Изразът, който видя на лицето му, я накара да разбере за първи път, че винаги е знаела какъв ще бъде краят на пътуването. Изразът не беше такъв, какъвто хората са се научили да го представят. Нямаше отпуснати мускули, увиснали устни и безмозъчен глад. Чертите на лицето му бяха силно обтегнати и му придаваха особена непорочност, с остра прецизност на формите, правеха го чисто и младо устата му беше напрегната, устните, леко присвити, подчертавайки формата й. Само очите му бяха замъглени, с подути клепачи, а погледът беше съсредоточен в изражение, което сякаш изразяваше омраза и болка. Шокът премина в скованост, която се разливаше по тялото й. Тя чувстваше напрежение в гърлото и в стомаха си, осъзнаваше единствено тихата конвулсия, която й пречеше да диша. Но това, което чувстваше, без да има думи за него, беше – да, Ханг, да, сега, защото това е част от същата битка, по начин, който не мога да назова. Защото това е нашата същност, изправена срещу тяхната. Нашата велика способност, заради която те ни измъчват, способността да изпитваме щастие. Сега, ето така, без думи или въпроси. Защото го искаме.